А, ехо, всичко е наред, да, чуваме се. Не ползвам, по принцип не ползвам Инстаграм активно и за видеоразговори никой не бях го ползвал и не бях дал достъп до микрофона. Да, тъй като до камерата да. Има, защото ти обикновено нали, те пита самото начало, ако ще кача снимка, искаш да снимаш снимка и така нататък. И заради това имаш такова право, нямаш до микрофона. И след това бъгна апликацията, защото като натиснах request to join или там, когато беше бутона, ми казваше failed to send request, просто не искаш да работиш. Разбрах. Всичко е наред. Благодаря ти, че прие тази покана. Да знаеш, че имаме само един час, тъй като... Да. Инстаграма ми е леко повреден и ми позволява само един час лайв. Така че, тъй като аз гледах твоя гостуване на един мой приятел Щелян Калчев, знам, че с теб може да се говори доста дълго. Да. Аз ще те помоля още от сега, тъй като знам, че имаш да го можеш да кажеш тонова информация на тема криптовалути. Ако е възможно да не се отклоняваме въпросите, които са зададени, да ги отговорим конкретно и вече, ако остане време, ще кажеш нещо от себе си. Може ли? Разбира се. Благодаря ти. Някой да каже отдолу дали ни чуват всички, защото един човек казва, че нещо прекъсва, на мен ми изглежда много добре връзката. Какви въпроси трябва да си зададе всеки инвеститор преди да закупи криптовалути? Тъй като имам доста последователи, които са активни инвеститори, други се замислят и в момента от теб очакваме да отговорим на тези две групи. Със сигурност няма специалисти като теб. Добре, ами значи според мен първото нещо, което трябва човек да осъзнае е, че криптовалутите са нали, най-новият актив, вид активи, нали, защото може да инвестираш в недвижимост, в акции и така нататък, злато, сребро, особено когато смяташ са подценени комодитис. Та въпросът е следния, че при криптовалутите имаме огромна волатилност. И тъй като според мен, особено в България, много хората се делят на, как да кажа, такива, които и нали ти казва, инвестират от примерно години и такива, които са тотално новобранци, въпросът е какво ги привлича? Според мен, че казвам, това е първият въпрос, който се трябва да зададе. Какво ги привлича към криптовалутите? Може би бързата печалба. Точно така. Аз очаквам да е това, да е първата печалба. И съответно мислям беше, че бързата печалба има голяма разлика да го привлича един човек, който е опитен, който примерно вече има два апартамента, има 50 000, 100 000 лева в злато, има портфолио от акции, от индекси и така нататък и да каже, знаеш, кой сложа 2-3% в криптовалути. Това е един поглед на нещата и едни рискове при такъв човек на фона на човек, който има спестени 2, 3, 5, 10 000 лева, няма никакво инвестиционно портфолио и просто каже, ай, сега се опитам да си умножа парите много набързо. Втория вид е с огромен риск да си загуби парите, вместо да ги умножи, защото обикновено той и бърза. И съответно на тема на въпросите просто идва, нали, как да кажа, ти ме поболите, съм по-кратък, по-конкретен, но просто това е много, много такава сложна голяма тема. Много добър фундамент постави тук, що, между другото. Да, защото сложно е, защото хората, които търсят нали, по-големи печалби от криптовалути, те просто гледат една графика, която се развива по определен начин и никой няма кристална топка, освен някои врачки, ако някой се консултира при тях. Те може би имат кристална топка и те може би могат да ти кажат бъдещето, но едва ли зрителите в момента могат да кажат бъдещето и съответно от това, че графика се развива по един начин, значи продължава да се развива по този начин. И ако не сме запознати с криптовалута, която купуваме, има голям шанс при корекция на цената с 10, 20, 30, 50% надолу, да се изплаши човек, особено ако е инвестирал повече пари, отколкото може си позволи да загуби и да продаде на половин цена. И супер краткият пример биткоина. Април месец достигна на висок рекордна цена от 64 000 долара, като декември месец 2020 година се достигна предния връх от 2017. С други думи, 3 години по-късно той се достигна стария връх от 20 000 долара. От 20 000 долара се уторява цената до 60 000 долара за 4 месеца, но след което прави 50% корекция. И хората, нали, ако казвам, правихме този разговор преди колко идва сега, 6-7 месеца, го правихме април месец. Хората, които купиха април месец на 60 000 долара, те може би бяха точно тази идея. Виж как бързо се умножи цената от 10 000 стана 60 000 само за половин година. Аз сега ще карам тук всички спестявания и ще ги умножа нали, по 5 по 6 за и стана 120. Точно така. И ще умножа парите и много набързо, обаче реално какво стана 50% корекция. И много от тези хора се изплашиха и продадоха на загуба. И аз не го казвам, защото познавам такива хора, защото моите приятели са такива хора, а ми го казвам със сигурност, защото ние го виждаме по блокчейна, по самите записи върху криптовалутите, върху техния блокчейн, виждаме продажбите и виждаме как хора купували на 60, продават на 30. Защо го правят? Защото са изплашени. Ако са изчакали юни, юли, и нали, след това започна да се възстановява цената, май месец падна, юни-юли стоя на поданата, август месец, септември месец, октомври месец започна да катери и сега вече ноември приключи месеца на нов най-голям връх от 69 000 долара. В момента на 1 декември сме около 58 000 долара за биткоин.
Може ли да те питам и въпрос, тъй като виждам, че има много интерес хората, 170 човека ни гледат, тагват се хора, явно тази тема е много интересна на младите. Възможно ли е, ако приключи лайфа до един час, да включим нов лайф, втори лайф и да удължим още един да направим? Имаш ли такова време? Имам, да. Добре, тъй като по принцип съм те ангажирал за един час, но усещам, че няма да ни стигне. Просто добре, темата... извинявай. Само да спомена тогава следното нещо. В момента е 8 и 10. Не се шегувам. Днеска, цял ден, съм на две такива шоколадчета. Ей, това е обвивка на... Може да си хапваш. На докато си говорим. Fit Pro, едно такова... Да, знам го. Мислям беше, че днеска съм буквално на един монстър и едно такова и преди малко преди лайфа изядох второ такова с допивам си монстъра. Казвам го това на следната идея, че днеска буквално да се приготвя за моите предавания. Нямах време дори да вечерям. Щях да вечерям между двете предавания, не остана време и в момента ти ме питаш имам ли 2 часа вместо 1 час. И забележи какъв ми беше отговора веднага. Да, имам. Защо? Защото е важно тая информация да стигне до хората. Важно е. В момента ти не ми плащаш аз да съм тук. Аз не търся пари, не търся каквото и да било. Важно е просто тази информация да стигне и точно това, което ти каза. Фундамент е много важен, хората, за да не си загубят парите в криптовалути и после казват, те са пирамида, измама и така нататък. Извинявай, малко отклонение, но беше важно. Не, но не това е важно. Между другото, има хора, които, защото аз поставих хората задават въпроси, има някои от тях, които просто казаха, благодари му за това, което прави. Те нямаха въпрос, просто ти благодарят за всичко, което правиш, информация, която даваш, така че благодаря ти, че за пореден път се жертваш. Къде и как Пламен Андонов купува криптовалути? Какво използваш ти като платформи? Какво да използват новите хора, които не знаят къде да инвестират? Да. Значи има много борси. Преди години, 2012, 13, 14, е имал малко наброй борси. Най-главната борса, в която е бил 80% от трафика, 80% от покупано продадените биткоини е била в Mt. Gox борсата, която бива хакната, изчезват биткоини тогава за, ох, не мога да се сетя, кога беше цифрата на нещо от рода на 500 милиона долара, нещо такова за много пари. И съответно, как да кажа, от тогава има тая стигма около борсите, че хакват ги, крадат и биткоините, после иди ги съди, иди ги търси отговорност, много сложно става. Обаче вече не сме в Дивия Запад. Днеска борсите, които ми идват първо на ум, са примерно, сега, защото днеска коментирахме, Crypto.com има борса, има Binance, има Kraken, има Gemini, има, как се казваш тая, FTX, отскоро започна да ползвам. Моят личен съвет е човек да намали риска, като ползва няколко борси. Какви рискове говорим? Аз не смятам, че която от борсите днеска, големите борси, има шанс да ги хакнат. Те са вече борси на по 3-4-5 години с много добри компютърни експерти, които да защитат борсата от кибератаки, така че този риск за мен вече го няма. Обаче остава риска следният. Криптовалутите са заплаха за централни банки, заплаха за някои по-такива, как да ги кажа, не толкова демократични правителства и така нататък. И има шанс борса, която е в юрисдикцията на държава, която има проблем с криптовалутите, буквално да направи така наречения cease and desist. Влизат полицаите, разбиват вратите, спирай серверите, вземаме, конфискуваме биткоините и така нататък. За да се намали този риск, аз лично това, което правя е, ползвам главно Kraken като борса, ползвам FTX като борса, ползвам Binance като борса. Имам акаунт в Coinbase, но почти не съм го ползвал, имам акаунт в Gemini, но почти не съм го ползвал. Съответно, аз това, което правя е, когато искам да купувам някакви криптовалути, аз депозирам по различни борси, за да намаля риска, зависимо от това къде е ми юрисдикцията. Диверсификация през платформи. Това е много. Да, и другото нещо е, отскоро, от преди 4-5 месеца, започна да ползвам българската борса Bonex, просто защото те ми решават проблема на българските банки. Ако искам да изпратя до Германия, до Kraken, правят проблеми. Не искам споменаваме на банки, но правят проблеми, спират превода и казват, ние не позволяваме преводи до криптокомпании, което за мен е буквално цензура. Това са моите пари. Ако аз не ги пращам до терористи, но нас до легитимни компании, аз трябва да имам правото да си изпрати парите където си пожелая. Добре. Това е сигурно някакъв доста тривиален въпрос, но все пак са въпроси, които хората също задават. В кои криптовалути да инвестира новия инвеститор, който те първа просто чува от последните 6-7-8 месеца, една година, то няма как да не чуеш просто, че криптовалутите изригват. Ти нищо не правиш, те стига до теб като информация. Как аз да си избера в момента криптовалута, на която инвестирам? Ти в кое вярваш? Да, разбирам. Значи, да, това е стандартен въпрос, както ти каза, доста тривиален, но е много, много важен. Заради това отговорът ми е един и същ. Аз лично препоръчвам на всеки един нов човек. Уважавам Пламен повече от брат ми. Това е добро. Съветвам всеки нов човек, който
И за мен всеки нов е човек, който се занимава с криптовалути под една година, няма един цял цикъл за себе си. Не е виждал върх на балон, не е виждал меч пазар, където криптовалути се падат. Чакай да видим какво значи занимавал една година. Занимавал не е нужно и да си инвестирал, но да си следял много откъсно пазара, да си виждал психологията на пазара. Как постоянно излизат нови криптовалути, които твърдят, аз съм по-добър от биткоин. Защо? Моите транзакции са по-бързи. О, това е много добре. Освен това, моите такси са по-евтини. И следващия момент се оказа, че е така, защото почти никой не използва техния блокчейн. В момента, който се чуят много хора да използват блокчейна, той става бавен, той става с скъпи такси и така нататък, излизат същите проблеми. Последният пример е Binance Smart Chain на Binance криптоборсата. Те направиха клонинг на Ethereum и казаха, нашата мрежа е много по-добра и така нататък, и стана и беше по-добра до момента, в който не се появи трафика. Както, нали, с други думи, както и при сайтовете, нали, понякога падат, като има много трафик, да, така и при блокчейните на криптовалутите, колкото повече трафик, толкова повече затруднения, и Ethereum в момента е може би най-използваният блокчейн в целия свят. Binance Smart Chain го клонираха, копираха, казаха, ние направихме тук едни промени, стана много по-добър. Въобще не, ако беше толкова лесно да се подобри, инженерите чаха отдавна го имплементират тия промени върху Ethereum, но не е така. Както и да мислям, вече на тече. На тема какво да инвестира един човек, аз съветвам всеки следното нещо. 50% просто да сложи в биткоин. Сега въпросът е защо. Биткоин е единствената криптовалута, която има за себе си 4 цикъла. С други думи, има криптовалути, които излязоха преди месец. Има криптовалути, които излязоха преди 3 месеца, преди 6 месеца, преди една година и други, които се излязоха примерно 2017, 2016 и така нататък. Те нямат 4 криптоцикъла за себе си. Криптоцикли наричам диапазон от време, в който криптото рязко се вдига нагоре и след това отнема години, докато се възстанови на същата цена. След това рязко отива нагоре, години, докато се възстанови на същата цена. Така 2013 е абсолютният връх, преди него има други цикли, но 2013 е първият по-такъв виден връх, на който биткоина стига цена от $1200. И след това чак 3 години по-късно, 2017, той стига 1200 долара отново. То даш между другото 2013-2017 са 4 години. Цели 4 години, с който е купил 1200 или е продал на загуба, или е чакал 4 години. Но който е удържал до 2017 е имал възможността да продаде в края на годината на 20 000. Така че за 4 години, ако си продал, нали, на 20x, нали, купуваш нещо на една цена и после го даш на 25 по-висока, за 4 години е много, много добра сделка. Съдът това, което искам да кажа, че биткоин 2017, следващия балон стига до 20 000, пуква се, пада до 3 000 и сега 2020 миналата година, декември месец, е стигнал този стария върх от 20 000 и в момента е на близо 60. Това, което искам да кажа, че единствената криптовалута, която за мен лично се е доказала, че оцелява след такива огромни пуквания на балон, липса на интерес, така нататък, е биткоин. Затова 50% от портфолиото там с идеята, не, нали, говоря цял портфолио от всичките пари на човека, ами говоря от парите, които каза, аз заделя това нещо за криптовалути. Както го, нали, по-рано говорихме. То до някъде Етериума е горе-долу така. Не е така. Етериума зад себе си има, това му е втория цикъл. Биткоин има 4, Етериума втори. Защото Етериума първият му цикъл е 2017. Пуква се балона, изпреживява един меч пазар и в момента му е втория балон. Така че той е доста по, как да кажа, назад от биткоин. Съответно, точно това Етериум, се радвам, че спомена, това е втората криптовалута, в която аз, без да се съмнявам, слагам 30% от капитала си. Абсолютно 50-30 до сега, добре. Точно така, точно така. Ако имам 10 000 лева, 5 000 лева отиват директно в биткоин, 30% отиват в Ethereum и 20% честно няма значение. Просто няма значение. Когато искаш ги слагай. И да ги загубиш, и да търък пугнат, означава един термин, в който ти открадат парите, каквото и да ги направиш, някакви тотални шиткоини, което е термин за криптовалута, която няма никакъв фундамент, никаква стойност и 100% ще умре след една година, но сега има шанс за помпа, означава, че цената да се вдигне, хората, нали, наливат там капитал. Та мисълта ми беше, че дори в някакви шиткоини в погрешния момент да ги инвестираш чипа и да ги загубиш, няма значение, защото останалите 80% ще ти спасят. Нямаш ли все пак някакви предвиждания, не ги ли се модели на прогнози, не знам, аз не разбирам от крипто. Нямаш ли такива? Добре, добре, сега ще ти отговоря, но само извинявай за момент, попитам, връзката добре ли е към теб? Абсолютно добре, да. Просто добре. С това забавяне може би ти чуваш мен, не знам. Да, леко, е леко, добре, леко при мен се развали връзката, съвсем леко. Нека да мина на... Нека да... Чакай, че да, сега го усетих и аз. И при мен пропадна връзка за малко, сега май пак сме окей. Да, окей. Значи това, което направих е да премахна Wi-Fi, защото не съм сигурен дали... И аз го махнах, да. Добре, значи, на тема какви ауткоини. Съвсем наскоро направих едно видео, което, за да привлече внимание, окръстих урок какви ауткоини да купуваме. По принцип, това е нещо, което аз не обичам да правя, защото ауткоините са много рисковани. Но общо взето, моят аргумент към ауткоините е, че при един ауткоин
рискът, който поемаме с нашия капитал, е в пъти по-голям, отколкото ако го сложим в биткоин. Защото, както казах, биткоин е оцелял 4 цикъла вече, а ауткоините има някои, които са оцеляли един или нито един, това им е първия. Съответно, шанса да инвестираме в нещо, което след 10 години да го има и то да не е биткоин или етериум, намалява значително. Аз лично, ако купувам ауткоини, то съответно гледам или да са, как да кажа, първо правилният момент за купуване на ауткоини е по време на мечия пазар, където всичко е с 90 на 90% надолу, защото, например, ще спомена две много известни криптовалути, които много хора в момента, как да кажа, задават въпроса за тях, интересуват, ги питат. Едната е Cardano, ADA, ADA, а другата е VeChain. Да, имат въпроси. Другата е VeChain, което е VET. Та съответно тези две криптовалути, защо привлякоха внимание? Карданото по време на мечия пазар беше 3 цента. Цената му стигна 3 долара. От 3 цента до 3 долара, това е 100x. За всеки 1000 лева имаш апартамент. За всеки 1000 лева инвестирани в Cardano имаш апартамент. Но въпросът е да си ги инвестира по време на мечия пазар, което означава 2018-2019 година. Защо? Защото тогава беше, как да кажа, времето да купуваш на ефтино. Ти да ми купуваш Cardano на 3 долара, това не е ефтино. Аз ти го продавам в момента, защото съм на 100x, за да си купя апартамента. Съответно, това, което искам да кажа за ауткоините е, че е много опасна игра, много по-опасна на биткоин. Защото като при биткоин, аз имам, как да кажа, убеждението, че има голям потенциал, един ден може да струва примерно 1 000 000 долара. При Cardano той има много конкуренти. Ethereum, примерно конкурент, Solana, примерно конкурент, Binance Smart Chain, примерно конкурент, EGLD е конкурент. И те се избиват, те се карат за капитал да привлекат при себе си. При биткоин, неговата, дали, той няма умни договори, няма там DeFi, няма не знам си какво. Единственото нещо, като каза биткоин е, аз ще бъда втора валю. Аз ще бъда лимитиран на 21 милиона бройки и никога няма да има над 21 милиона бройки. Съответно, хората, които купят примерно 5% от всичките биткоини, вовеки ще имат 5% от всичките биткоини. За разлика от, нали, сега святните пари, където се принтират трилиони долари и съответно ти, ако имаш 1000 долара, които примерно са били 0,01% от парите, в момента имаш, нали, 10 пъти по-малко в процент на фона на всички пари в циркулация. Та съответно това, което искам да кажа е, че при ауткоините, аз в момента последната ми, как да кажа, начина по който гледам, защото в момента сме на преднала фаза на булмаркета. С други думи, това, което казваме, че дъното на криптовалутите беше април месец, не, извинявам се, януари-февруари месец 2019. От 2019 до 2021 сме в момента, вече сме 2 години нагоре. Биткоин от 3000 е на 60 000. Може ли да се каже, че 200... при криптовалутите има някаква така цикличност на около 3 години? Само това. Етериума от 100 долара вече е на 5000 долара. Да. Съответно, това, което искам да кажа е, че... Това, което искам да кажа, че в напреднала фаза на bull market-а и в момента е много по-рисковано да се купуват криптовалути и моята лична методика е да купувам криптовалути с ниска капитализация. Какво означава ниска капитализация? Това означава, че умножавам броя токени в обращение по цената на бройка токен. Примерно при биткоин в момента имаме 19 милиона бройки. Чувам ли се, извинявам? Само да, чувам те. Напълно те чувам аз. Добре. Та 19 милиона бройки имаме биткоини в обращение, умножено по 58 хиляди долара. Това са 1 трилион и 100 милиарда долара капитализация. Цялата стойност на цялата мрежа, на всичките токени събрани заедно. Днеска погледнах на Ethereum капитализацията. На Ethereum капитализацията е 560 милиарда долара. С други думи, това са огромни криптовалути, голяма капитализация. И в момента това, което правя, е да купувам криптовалути с капитализация до 1-2 милиарда. Което означава, че това са много малки проектчета, с малко пари в тях. Защото аз, ако искам да рискувам, за да преливам капитал, който би могъл да бъде в биткоин или в етериум, ако ще го слагам някъде другаде, където има много по-голям риск, то аз очаквам да има и много по-голяма възвръщаемост. И ако купя някоя криптовалута, която има капитализация от 1 милиард или до 2 милиарда, аз примерно се надявам да стигне примерно 20 милиарда или 30 милиарда, което означава, че ще умножа парите примерно по 10 или по 20. И това нещо, ако се случи, нали ще си е заслужавал допълнителният риск, който съм поемал. Защото аз така или иначе, единственото нещо, което е безрисково до голяма степен е парите в ръката ми. Нали? Когато са в ръката ми, те са тук, няма как да ги загубя. Инфлацията ги яде, но това е друг въпрос. Там поне знам с 5-10% на година, така или иначе изчезват ми парите от ръката, въпреки че са ми в ръката. Както и да е. Но въпросът е, че инвестирам ги в биткоин, поемам риск. Инвестирам ги в етериум, още по-голям риск. А инвестирам ги в ауткоин, още по-голям риск. Затова очаквам за този риск да си заслужава. Затова има така наречения термин на английски risk to reward ratio.
колко риск поемаш, срещу каква възвръщаемост очакваш. И аз съответно, ако се вкарам в някой алткоин, аз очаквам той да направи поне 10, 20, 30x умножаване на цената си. И ако купя нещо, което има капитализация, примерно 50 милиарда, това означава по 10x означава, че той трябва да стигне капитализация от 500 милиарда. А 500 милиарда са ужасно много пари. С друго да искам да кажа, че само много, много, много сериозни проекти имат такъв шанс. И тези проекти вече, прямо Кардано, примерно Солана, прямо нещо друго, те вече са в много по-голяма капитализация. Мисля, че те са си достигнали до голяма степен целите и от тук нататък вече започва кака финална фаза на пазара, в който вече започнем да влизаме в частта, където ставаме в един балон, се превръщаме. Една незаслужена капитализация. Да повторя най-същественото, много малки криптовалутки с малка капитализация, но това не е достатъчно капитализация да е малка, защото има така наречените шиткоини, които нямат никакво бъдеще, нямат никаква основа, нямат никакво развитие и те със сигурност са само едни pump and dump схеми, кое означава, че се вдига цената, след това пада и умира. Та, освен, че ме интересува цената, другото нещо, което ме интересува е все пак това нещо дали е някакъв смислен протокол, нещо, което решава някакъв проблем. И сега ще спомена пример на едно име, Ерик Ворхиис. Ерик Ворхиис е човек, който е в криптовалутите от близо 10 години. От самото начало е в биткоин. От самото начало. Човека е не биткоин милионер, той е биткоин милиардер. И въпреки това, че днес той може да се пенсионира и до края на живота си да не работи, и неговите деца, и неговите внуци, и най-вероятно и неговите правнуци, това, което той прави е да работи здраво върху протоколи, върху софтуер, който да работи с криптовалутите. Той продължава да работи, въпреки че няма нужда. Защо? Защото е в гените му, е в кръвта му, човек иска да създава. И съответно той има един проект, който се казва ShapeShift, който е интер-блокчейн платформа, така ще я нарека, чува се без да използвам термини как да го нарека, но още ето това е, връзка между отделни блокчейн. И идеята е, че той, неговия проект беше централизиран, което какво означава? Той го притежава, неговия проект е. И въпросът иска да го направи децентрализиран. Все едно като акция, всеки да може да купи част от този проект. И това, което той направи, и пусна едни толкани, които се казват Fox. Айде, почнахме да шилваме толкани. Така, да, Fox се казва този неговия толкан, на неговия протокол. И въпросът е, пример, буквално вчера закупих от неговия толкан. Защо? Защото първо капитализацията беше само 1 милиард. С други думи, много малка капитализация. Отговаря на първият ми такова. Бокс. Второ, решава реален проблем. Наистина имаме нужда от един такъв протокол. И трето, зад него стои известно огромно лице в биткоин, което аз му имам доверие, че този човек наистина ще продължи да гради този проект, няма да го зареже и така нататък. И с други думи, аз до голяма степен си слагам доверието в него, че, как да кажа, че той ще продължи да работи над проекта и да го развива. Това е общата тема от коин. Вау, брат, ти ме пръсна направо. Аз може ли, чакай сега да те питам нещо конкретно. Примерно, аз съм човек, който искам да правя нещата, които разбирам, а другите ги делегирам някой, който разбира. Аз мога ли да звъна на Пламен Андонов и му кажа, виж, братле, искам да инвестираш там, където ти инвестираш с моите пари и ще ти давам процент печалба от това, което инвестираш. Това случва ли се? Не, защото не съм го изградил, не съм очаквал. Когато започнах канала, не го създадох с такава цел. Нито съм очаквал и съм се надявал на такава популярност. Създадох го просто с цел да направя едни 10 образователни видеа, които да обясня какво е биткоин, какъв проблем решава, какво е блокчейн, какво е ауткоин, какво е proof of work, как се купаят криптовалути. И да, ама сега вече назрява това и трябва да го измислиш. Така е, но вече е твърде късно. Мислям беше, че това нещо може би ще го създам, но по време на мечи пазар, когато е правилният момент за инвестиране в криптовалути, когато очакваш за това мечи пазар. След година, максимум две, цените ще са надолу с 90% от върха. За всички ли говорим? И за биткоина даже? Средно. Да, за биткоина поне 70%. От върха. О. Не казвам минус 70% от сегашната цена, казвам от върха. Сегашната цена, според мен, не е върха. Тоест върха ще е примерно 90 000, от 90 000 70%. В главата не е по-скоро примерно 200 000, надолу ще падем обратно на 60. Е, чакай, ти казваш, че сме горе-долу на пика, де се вика, пък ще расте от 60 до 200. Близко сме до пика, но не сме на пика. Но последната ескалация, парабола се нарича, където е нереалистично, абсурдно бързо се катерят цените нагоре. Фън факт, нали, пример ти дам. 2017 година булрана завършва на 20 000 долара, нали? Да. Буквално днеска в предаване това нещо го погледнахме, защото да дам примера. Познай 30 календарни дни по-рано, каква е била цената? Колко е била според теб? 15, 16, колко? 3. 3000 долара. Да. И това означава, че е направил 7x за един месец, нали? Кое означава, че сега от 60 000 по 7, 6, 7, 42, след един месец да бъдем 420.
Та, просто аз те побутнах на правата посока, заради това каза 3, но по-реалистично е примерно да очакаш 15. Не, шо, не, защото аз го наблюдавам, биткоин и етериум го наблюдавам от 2 години, аз не инвестирам много и купил съм там, забравил съм какво съм купил даже. Да, okay. Аз съм такъв тип инвеститор, да, и просто знам, че беше 3 по едно време. Биткоин, добре, не, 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 момент, момент, ти му говориш за сега, не, аз ти говоря за 2017, аз ти говоря за предния bull market при 4 години. Не добре, знам колко е. Това, което исках да обясня, исках да предам като информация, беше следната, че върха на балона, там където цената стои за 5 минути и тръгва вече надолу, върха, абсолютния върх, иглата на цената на биткоин. Ама наистина ли е 5 минути? Да. Буквално е 5 минути. Да, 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 ние стояхме на 19600 за 5 минути и след това минус 1 час по-рано и плюс 1 час за времето по-късно, цената е с 2-3 хиляди долара по-надолу. Така работи параболата. Това е балона, пукване на балон, заради това е балон. Или балона не изпихва бавно, като се пукне, пуф, това беше край. Приключи мача. Много бързо стават нещата. Хората не разберат какво се случи, те не могат повярват, че се спукал балона, разбираш. Та това, което искам да кажа, че 2017 година, когато се пуква балона на 20 хиляди, само 30 календарни дни по-рано, цената е 7 хиляди. Кое означава, че цената прави 3x за един месец. 3x. Кое означава, че ако това нещо се случи сега следващите 30 календарни дни, цената от 60 хиляди ще стане 180 хиляди. Аз за това ти казвам, че 200 хиляди в моята глава, може съм грешка, но в моите разбирания не е нереалистично. И не казвам, че ще е заслужена цена. Не казвам, че биткоин струва 200 хиляди. Това, което казвам, че има FOMO, Fear of Missing Out. Хората ще кажат, моят видяли биткоина от 30 хиляди беше юни месец, сега вече е 100 хиляди, примерно декември, края на декември или януари, очаквам да удари примерно 100 хиляди. Ако това нещо се случи, хората веднага ще почнат продават апартаменти, къщи, коли, да вкарат биткоина бързо и умножат парите. И това в момента го казвам следната идея. Точно заради това продължавам с канала. Не за да кажа на хората, продайте апартаменти, наливайте в биткоин, а обратното, да ги защитя, да се опитам да ги предпазя, да им обясня, че параболата, да влизаш по време на параболата, на последното изкачване, е много опасно. Защото по време на параболата, да, бързо се вдига цената, но не знаеш къде е финала. Има голям шанс да се набутваш, както 2017 хората са купували баш на 20 хиляди, баш на 19 хиляди, баш на 17 хиляди и след това нека да припомним, е трябвало да чака 3 години, докато може цената да продадат на нулата, а не на загуба. И съответно, нали, това, което искам да кажа е, че вече влизаме в опасната територия на криптовалутите, все още не сме там, защото нямаме парабола, нямаме такова бързо изкачване, но то ще дойде. И аз съм подготвен за него, чакам. И когато дойде, аз ще... Подготвен си, купил си и чакаш точно, да се скачи, за да продадеш. Точно, това е ключовото, че аз съм купувал преди година, преди две. В момента аз продължавам да правя долар кост аверидж, продължавам да вкарам по малки сумички всеки месец заплата, заделям примерно 10%, слагам в биткоин, защото знам, че балонът все още не се е спукал. Но и друго нещо, което е много важно да се изкомуникира, е следното, че аз, когато започна да дува вече балона и да си казва това нещо, спука вече, крайно време за продажби, няма намерение да продам 100% от портфолиото. Защото ако продам 100% от портфолиото, това означава, че аз съм един трейдер. Това означава, че аз съм един човек, деца, тук ще купя, там ще продам. Аз гледам на биткоина не просто като на една графика, не просто като на нещо, което мога да използвам с цел да си завъртя парите. На биткоин гледам като на инструмент, който да ме изкара от финансовата система. Защото аз днеска, ако искам, къде се намираш в момента физически, в кой град имам при това? В София. В София. Да кажем, аз съм в един квартал, ти си друг квартал. Ако аз искам да дойда при тебе, мога да дойда пеша. Мога скейтборд, не мога да карам, да кажем, че взимам скейтборда. Мога да взема колелото, колело имам. Мога да изсикам такси, мога да запаля колата, мога да хвана метрото, мога да хвана автобуса, мога да хвана тролея. Има толкова много алтернативи. Обаче, ако искам да ти изпратя пари, единственият начин е банковата финансова система. Което означава, че аз буквално съм техен пленник. Те имат монопол. Да, има тъс банка, унъс банка, унъс банка. Обаче, имаш и револют. Имам револют, което пак е финансова институция. Няма значение, че не е банка, той е финансова институция. Пак ползват една и съща инфраструктура. Съответно ми съдън беше, че както имаме пътища, имаме тролейни линии, имаме железопътни линии, имаме такива тротуари за пешеходци, имаме алтернатива. Докато при финансовата система, при парите нямаме алтернатива. Нямаме. Нали, в момента вече имаме, нали, благодарение на криптовалутите, но в принцип нямаме. Аз това, което искаме, за цел да намаля риска, да изкарам малко пари от традиционната финансова система, която е обвързана с фиатни пари, които персонално ги е инфлацията, и да вкарам тези криптовалути, които за мен са и инструмент, а не просто спекула. Тоест, ти си инвеститор. Да. С дългосрочни цели. Да. Добре, има ли проблем от българска банка да си вкараш парите в тези сайтове, платформи, не знам как се наричат, не съм толкова наясно с нещата. Какви такси се плащат и при ваденето на пари, какви данъци и такси плащаш? Добре. Примерно, аз искам да си усребра парите. Да, разбирам. Да. Значи, при депозирането, първо, аз съм живял в Англия 6 години и съм
и работя там, все още работя за английска фирма. И съответно на мен заплатата ми... Аз не знам как е инвеститор в биткоини от 10 години и тук работи още на заплата. Ти трябва просто да... Не 10, не 10 години, да, ще ми се. Ще ми се да бях криптоинвеститор от 10 години, но за жалост не съм, от 4 години. Но проблема е, че аз бях точно значи, от тези хора, които влизат ей сега в параболата. Аз трябва започвам да купувам биткоин на 2017 на цени по 3000 долара. Примерно, а 3000 долара звучи евтин в момента за биткоин, като жен, че да. Цената е 60. Обаче 2017, ако гледаш 2016-2015, биткоина абсолютното му е 200 долара. Та от 200 долара до 3000 долара, той вече е на 15 пъти по-висока цена. Та започвам да купувам седно в момента 3000 долара, умножено по 15 е 45, седно купуваш на 45. И ти може да се струва, че добре купуваш, ама не, ще изглежда много добре на следващия бура, не на този. На този вече ти влизаш в опасната зона. Та 2017, когато започвам да инвестирам, аз купувам още взето върховете. Почвам да купувам по време на последната ескалация на цената на биткоин от 3000 до 20 000. И съответно, като един неопитен инвеститор, си казвам, както и да е. Ще кажа, че първо нищо не съм продал, което не е съвсем така. Продадох, после купих обратно, няма значение. Но въпросът е, че когато, ми останаха парите в криптовалути, важното беше, че през цялия меч пазар след това години подред, аз съм продължил да инвестирам, защото съм продължил да съм образован и съм продължил да си казвам това нещо, има потенциал, да, цената в момента е паднала, но според мен ще стигна нови върхове. Та, извън беше, че на тема, финанси, аз правя банкови трансфери от Англия. И в Англия в момента има цензура, аз бих я нарекал, от банките, но само от някои банки. От банките, в които аз банкирам, които са Monzo и Lloyds Bank, няма цензура, няма спиране на трансферите до криптоборсите. Но в България има тотална цензура. Защо го наричам така? Цензура? Цел означава да забраниш на някой да си каже какво той мисли. И когато аз пратя пари от моята банкова сметка до, примерно, Кракен, аз казвам какво мисля. Аз казвам, че искам да купя криптовалути. И те ми правят цензура. Те ми казват, на моите пари, които аз съм извадил с моя труд и съм платил данъци и всички, да ги правиш? Легални, те ми забраняват да ги ползвам. За едно ми е позволено да отида в парка. Сега парка или обществен или не, както е. Мислям без следната, че при криптовалутите, при преводите от българските борси, отново да спомена просто Bonex, защото наистина те решават този проблем. Какъв проблем решават? Интернационалните преводи. Единият вариант е почваш да правиш за обиколки. От банката ти до Револют, от Револют до борсата или от банката ти до... просто има други такива финансови институции, iCard и не знам с какво, от iCard вече до Binance, така нататък. Има варианти, но отново се говори за това, че българските банки ще спират преводите дори до тези посредници, нали? Защото, примерно, Револют предлагат криптовалути директно пред тях. И, съответно, това, нали, пак става в такова, нали, разрез. Разрез, правила. Да. Да. И, съответно... на тема преводи цена, ако успеете да ви мини превода, защото просто е под риск, ако успеете да ви мини превода, това, което бих казал е, че може да очаквате SEPA превод, който е само 1 евро или 1 лев, до това е нормата. Това трябва да си струва толкова, защото SEPA превод означава превод вътре в европейската икономическа зона, нещо такова беше на български, нали, SEPA. И въпросът е, че тези преводи трябва да са с минимална цена. Те не случайно, нали, са направени цяло такова, договорни отношения и така нататък, нали, разбиране. Такива трябва да са таксите. Аз лично в Англия плащам 10 паунда за превод, защото толкова ме цака банката, която искам да прави интернационален превод. Но това е правила на моята банка, в която аз банкирам. Та съответно преводите, с други думи, са между 1 лев до примерно 20 лева, за мен струва разумно, но оттам нататък, ако искат повече, означава, че просто е време да смените банката. Някой отдолу пише, Дечев, и Bonex не решава този проблем. Днеска една от банките не ми позволи да направя превод към тях. Да. Така е, просто банките са супер антикрипто в България. И само изненадвам се, но една скоба да направя, защото е много важно да се разбере следното нещо. В щатите, в момента, банките се избиват да предлагат криптоуслуги. Е така, бутат се с лактите, аз ще продам биткоин. Не, аз ще продам биткоин. Защото те разбират, че има пари да се вадят от това нещо. Защото Bonex, те са компания, която е for profit. Тя не работи за да ти помага. Тя работи да вади печалби. И въпросът е как да изкара от тебе печалби не насилствено, ами като ти предложи някаква услуга, която ти е полезна. Каква е услугата? Искаш биткоин, ние ще го продадем. И те задържат, не съм сигурен точно каква ми беше таксата, 1%, 1,5% колко ще даде, задържат, нали? Инвестираш 10 000, 150 лева за тях и те печелят от това нещо. И съответно това, като искам да кажа, че в щатите банките в момента, благодарение на една компания NYDIG, която прави връзката между криптоборсите и банките, благодарение на тази компания в момента банките една след друга, представете си вашето банково апликация за банкова апликация, буквално има бутон купи биткоин. Цъкаш на него и директно от твоята баланс, твоята банкова сметка, купуваш биткоин. Та в щатите в момента това нещо масово се случва. В България
пълна цензура. И това нещо да се спомена срещу с Бонекс, нали, че банката е предприела действия срещу тях, отново просто такава е реалността в България и Бонекс нищо не могат да направят. Банката се определя, те са също, нали, компания, те се определят правилата срещу каква цензура иска да правят и каква не. Добре, ти всъщност, тъй като имаш адрес сигурно в Англия, и затова има сметки там, така ли? Мисля, имаш постоянен адрес. Живял съм там, имам всички документи и така нататък. Да, ясно. Е, добре, ние като не сме живели в Англия, какво правим, човек? Ами казах, единия вариант е просто да се заобикаля системата благодарение на посредници от рода на iCut Revolut и така нататък. Някой това, което може да направи, просто отваря Google и пише Revolut Alternatives, което означава, нали, алтернативи на Revolut. И сяда и почва да вижда, просто ако Google на себе дага, ще ми излядат поне 5-10 има различни. Okay. Регистрира се, проверява се какви са им таксите, праща до тях, от тях до порцата и готово. От излизането, мисъл, аз продавам излизането, биткоина. Абсолютно същите проблеми има при идване на пари до банките. Някои са малко по-кати идват пари до тях, те казват няма проблеми. Значи, като пращаме пари в борсата и отбре, но обратно някой казват, че е окей, но се сещам примерно проблема, че могат да ти спрат превода. И ако ти спрат превода, в едно нищо не е. Борсата му е ти кае, ми превода ни пратихме парите, банката ти кае, ни пък отказваме превода и в край на краища ти буквално не ще изценят парите, но ще чакат смеш да ги възстановиш. Затова също това, което бих направил, ще изпращам от българска банка, да пратя първо малък превод. Абсолютно примерно. Инвестирал съм 10 хиляди, станали са 100 хиляди, реализирал съм 90 хиляди печалба, пращам първо 5 хиляди до банката. Да видя дали ще мине. И ако мине, пращам още 10. Ако мине, пращам още 20. Ако мине, останалите 50 или там колкото станаха. Та, във вид на такси, са таксите са от банката, от това, от Кракен борсата са някакви, нали, минимални. Но аз лично отново за продажба, за мен, как да кажа, това, което продам и ще ми трябва в българска банкова сметка, ще го мина през Бонекс. Защото те, общо взето, ми гарантират, че ще стигне до моята банкова сметка, нали, сумата. И, нали, това, което от мен ме е страх от него, е ако пусна банков превод и после трябва чакам 6 месеца, докато една от двете страни, банката или другото, така е, окей, при мен са парите, кажи какво да ги правя. Това е, нали, за мен голям риск, голям страх. А данък, печалба имаш ли? Данъците са следните. 10% данък печалба върху това, върху разликата, на която си купил, на която си продал. Пуска се една декларация, не може да сетя как сега ще тази декларация. Тя ти е годишната декларация там за доходи или нещо такова. Пускаш нея плюс някаква добавка, която е 13-та или какво беше там. И въпросът е, че в нея пишеш, че си закупил биткоин на еди си каква стойност и си го продал на еди си каква стойност. Как се регулира, дали наистина е така? Смисъл, да, момент, сега ще обясня. Та мислям беше следната, че без значение дали си купувал 10 пъти, 50 пъти, 100 пъти. Аз примерно съм купил, примерно, биткоин на 1000 долара, на 2, на 3, на 5, на 10. Средна цена, да кажем, че е 5000 долара. Средна. Да. Ако продам на 50 хиляди, нали, пак средна, защото може съм продал на 40, 45, 50, 55, 60, ако средната ми е 50, просто пиша, купих на 5, продавах на толкова. Пускам декларацията, сега това тук не е финансов съвет или счетоводителен съвет, но просто казвам аз какво ще направя. Пускам си декларацията и казвам, купих на 5, продавах на 50. Толкова. И измил съм си ръцете. Ако се заедат, ако започнат да ме питат, ама как, ама какво, ама защо, тогава вече ще обясня. Ей, такъв ми PDF-а с информация. Няма как в вашия шаблон с 4 реда да я впиша тази информация. Заради това, вие написах, как се казва, кратката версия. Ако искате да останете всички доказателства, няма проблеми, дайте ми имейл, ще ви спратя PDF-овете, които са експортовете от борсите, какво съм купил, какво съм продал и така нататък. Това е едното нещо. Споменах, че данъка е 10%. Но данъка е 10%, защото ти заявяваш, че е 10%, че ти си купил нещо и си го продал и си е реализирал печала. Реалността е, че всички хора, които са закупили криптовалути повече пъти от, как да кажа, от 3 на година, или са направили продажби повече пъти от 3 на година, според българското законодателство, трябва да се води като дейност. Други думи, все едно, аз съм художник или аз съм еди си какъв на свободна практика, аз съм трейдър, разбираш, защото съм купил биткоин 3 пъти и съм го продал 3 пъти и край вече съм големия трейдър. Та, и съответно аз дължа не 10% данък, ами 15%. При примера, в който аз съм купил за 10 000 и съм продал за 100 000, разликата е 90. Това, което беше при първия пример, беше, че дължа 10% разликата, което означава 9 000 долара, лева, аз дължа, нали, данък. При втория пример, при който българското законодателство твърди, че аз съм великият трейдър, съответно много пари съм изкарал и ама много сега дължа данъци, трябва да дължа 15%, на 90 000 15% е 9 плюс 4 и 500, 13 и 500, плюс, и не се шегувам, защото звучи абсурдно, плюс осигуровки за цялата година,
на максималният праг, което означава за 3000 лева, около 1000 лева са осигуровките, аз дължа 12 бона осигуровки, плюс 13к твърд данък, процентен данък. Да. И от 90 000 печалба, за мен остават 70 000. Така. И съответно, правихме редица подкасти в моят канал, в YouTube, правихме редица подкасти, които... Между другото, може всички да, които се интересуват още по-подробно, защото аз съм просто един буфер, който създава така интерес към Пламен, защото в Instagram може хора да не го знаят. Последвайте го в неговия подкаст в YouTube. Има брутално много информация. Човек, ако иска да инвестира, там е. Напишете Пламен Андонов и в YouTube и то всичко излиза. Да, и в твой подкаст. Направихме два разговора с Мучакова, един разговор с Даниел, един разговор с човека от Tax Monkey и съответно мислям беше, че имаме 4 подкаста на тема данъци. Просто да. Е много болна тема и търсим начин да минимизираме данъците. То ни бяха офшорки, то ни бяха отиваш в Португалия, където няма криптоданъци. То ни беше отиваш в Дубай, където няма данъци като цяло. То ни беше във формата просто пишеш 10% и толкова. И заради това в края на краща не казах това, което аз лично смятам да направя. До година или заминавам за Португалия, за да платя никакъв данък, след малко ще обясня защо и как, или остана в България и просто плащам 10% и заявявам, че съм дължа 10%. Ако се заедат и искат повече информация, ще импринтирам целият блокчейн върху една и такава картина, а картина е една и такава, такова, как се казва, нали, щайга с листи хартия вътре, ще им го занесеш, кажа, значи ти сега блокчейна, да видим дали ще разбереш какво съм правил, което даже да е нерелевантна информация, пак ще им го дам, просто да им дъмпна много информация, да се откажат да ме разследват и така нататък. Ама той не е до отказване, според мен, то българско законодателство не е готово за такова нещо. Да, не, защото идеята ми е следната. Аз просто смятам, че това нещо не е това не е дейност на свободна практика. Аз не съм трейдър, аз не съм квалифициран като трейдър. Аз не е да си варя хляба от това. Аз съм софтуерен инженер. Това ми е, нали, титлата ми е главен технически ръководител. Това е което работя, това ми е професията. И аз плащам всичките дължими данъци. Това нещо е просто инвестиция и нищо повече. Това, което искам да кажа, е, че в последния подкаст с Tax Monkey, това, което говорихме, беше, че при нужда могат да се приемат съдебно дело срещу НАП. Първо, заявяваш, че не си съгласен, че това е дейност и не дължиш 15%, дължиш 10%. Ако ти откажат, водиш нещата до съда. И където вече, забравих беше на база какво, може да стигне до извода, че това нещо просто не е дейност. Споменавам ги тези неща, защото България според мен прави голямата грешка да се опитва да вземе максимално пари от данъците, от криптовалутите, като буквално днеска една новина, която покрих, беше за Тайланд държавата. Те са държава, която 20% от брутният вътрешен продукт идва от туризъм. Което какво означава? 20% от всичките пари завъртяни в икономиката в държавата е от туристи. Идват аджаб хората по острови, коктейлчета, дискотеки и така нататък. И съответно, 20% не е малко, просто една пета от цялата икономика на държавата. И съответно покрай ситуацията сега с нали, болестта, не съм сигурен дали да споменавам думата или не, че да няма проблеми нещо от цензура от алгоритмите, но мисълта ми беше, че покрай цялата ситуация покрай болестта, от 20% от 20% от тяхния брутен вътрешен продукт да идва от туризъм, е паднал на 6%, защото няма туристи, нали, напълно нормално. И съответно това, което те правят в момента, е да прокарват криптозакони за нула данъци с цел и също така да улеснят крипто, хората, които имат криптовалути, да могат директно да си харчат криптовалутите вътре в държавата. Защо? Ами идеята е, хората мислят просто в перспектива. Те казват, добре, ние сме една островна държава, добре, ние имаме плажове, добре, искам да привлечем туристи. Кои са богатите туристи днеска? Ми криптоджиите, те след купуваха биткоини по 1000 долара, по 2000 долара, по 3000 долара, те след купуваха кардано по 10 цента, те имат пари днеска. Съответно, как да ги привлечем? Ми да му кажем, мой си харчиш карданото по нашите острови, брат, идва и тука. И съответно хората градят инфраструктурата. Свързаха се, отговорят правителството, от министъра на туризма, свързаха се с техните локални борси. Каза им, дайте направим един портфел. Хората депозират карданото там, дават им една деветна карта и почваш да харчиш вътре в държавата без никакви проблеми, като директно се взема, нали, от карданото за всяка една покупка, за всяко едно мартини, за всяка една водчица, каквото си искаш. И съответно, нали, това, което искам да кажа, е, че в България правим грешката, вместо да привлечем криптомилионерите от Штатите, от Канада, от Китай, от Австралия, от Австрия, от Швеция, от всякъде. Вместо да ги привлечем в България, да дойдат на Банско, да дойдат на Черно море, да дойдат по нашите планини и да им кажем, няма данъци. И сега въпрос е, ама как ще спечелим ние България, като нямаме данъци на криптовалутите? Ами как? Нали хората ще харчат
нали, ще плащат за нощувки, за Airbnb-та, за хотели, ще дават бакшиши. На бакшиши да, бете, пак ще дават като данъци. Именно, да. Добре, това няма да го правим с тебе днеска. Чакай, тук един Кристиан. Поръчвайте си дебитни карти от екшенджовете, които ползвате, обръщате крипто в USDT и харчете с картата. Някакъв съвет дава. Това може ли да се случи според теб? Да, значи, това е проблемът е следния. Зависимост от това човек с какъв капитал работи и зависимост от това за... На мен, ако аз примерно харча 3000 лева на месец, това за една година са 36 000 лева. Данъка върху тия 36 000 лева не е чак толкова голям. 10% са 3600 лева. Та, съответно, аз този данък нямам проблем, нали, да го платя. И ако ще си харча, нали, в Калфонда там с дебитната карта и примерно ще правя по, де да знам, 300 лева, 500 лева сметка, нали, аз реално с тази дебитна карта, това, което може да си спестя, е тази сметка. Сметката от Калфонда да ни платя този данък. Абсолютно това е вариант. Проблемът е върху по-големите суми. Да кажем, че аз ще изкарам 1 милион. Да кажем, че искам да си купя 2 апартамента в София. И съответно има огромна разлика да ще платя 10 или 15% данък върху 1 милион. Та съответно върху тези по-големи суми е голямата драма покрай данъците. Ако някой изкара 10 хиляди, шанса първо да се заедат конкретно с тебе за твоите 10 хиляди, дали да дължиш 15% или 10% е минимален. Но за по-големите суми, тогава вече наистина си заслужава да се правят някакви шмикири, ще ги нарека. Въпреки, че те не са шмикири. Те са просто, нали се казва, как да кажа, оптимизиране на данъците. Добре, а ти къде се образоваш? Каза, че си почвал да се образоваш преди 4 години. Къде точно го правиш? Съвсем скоро говорих на тази тема, че моето криптообразование не е дошло от трейдери. Повечето хора в момента, защото са алчни, търсят просто пари, гонят парите, търсят графиката да им предскаже, цената ще са вдигали в момента, ще падали. И те са, освен това, хората искат да трейдват. А трейдване е професия. Както да си програмист, както да си хирург, както да си какъвто и да било е професия. Има си стаж, има си опит, има си стаж, все по-добър. И тогава трябва да платиш 15%. Така и търгуването е професия. И търгуването буквално е надтакване на други хора. Аз казвам, че цената ще се вдига, ти кажеш, че цената ще пада, който е прав, печели пари, който е в грешка, губи пари. И съответно това, което искам да кажа, че всички нови хора, които се интересуват от трейдване, пропускат важния факт. Всички опитни хора, всички опитни трейдери, които търгуват от години, от кого се хранят, от кого им идват печалбите, точно от всички новобранци, които си мислят, че ще бъдат пълни от пазара, ще го надсакат и ще предскажат, нали, правилно. Та съответно това, което искам да кажа е, че моето криптообразование не е дошло от трейдери. В момента е все по-модерно, хората се интересуват от криптотърговия, за да мога по-бързо да правя повече печалби, което според мен е ужасно нереалистично. Отново всичко това произлиза от довода, че опитните търговци трябва от някъде, трейдери, трябва от някъде да печелят. От кого да печелят, ако по пътя на логиката, ако не от новобранците. Така казвайки това, моето криптообразование не е дошло от криптотрейдери, ами от криптовизионери. Какво означава криптовизионер? Андреас Антонополос. Това е един грък, който е Cyber Security Expert. Това не е просто човек, който да е компютър джея там ти оправя принтера, нали? Това не е просто програмист. Това е човек, който консултира банки, как те да се защитят от кибератаки. Това е човек на световно ниво, конкурентен. Та този човек, когато открива биткоин, той просто спира да се храни, спира да работи, след 6 месеца само потъва в кода на биткоин, потъва в красотата на как работи биткоин и какви проблеми той потенциално има потенциала да реши. Та това, което искам да кажа е, че Андреас Антонополос никога не говори за цената. Той никога не каза, биткоин ще стигне 100 000 долара. Никога не каза, биткоин след години може 1 милион долара да стигне. Това, което той каза следното. Благодарение на биткоин, транзакциите вече не могат да бъдат цензурирани. Защото в момента всички, които искат да купят криптовалути, от първо лице изпитват, виждат тази цензура, за която ние говорим. Благодарение на биткоин имаме възможността да правим много евтини транзакции. Много хора са в грешка, че транзакциите върху биткоин са скъпи. Те са скъпи върху блокчейна, но има така наречените изградени Layer 2 Scaling Solutions, което е Lightning Network, където транзакциите са безплатни и са мигновенни. Андреас Антонополос, това е един човек, който аз бих последвал. В YouTube пишете Андреас Антонополос. Както го напишете, няма значение, Google ще го поправи и ще ви излезе неговия канал. Това е от 2017. Главното ми образование е дошло от него. По време на мечия пазар 2018, 2019, 2020 и сега, това, което следвам в момента, е лидерите в криптопространството. Кои са те? В понеделник, идния понеделник, след 4 дена, колкото идат там, ще ни бъде на гости
едно огромно име, Джеф Бут, огромно име в криптоиндустрията. Джеф Бут е човек, който от 20 години ръководи технологична компания. Преживял е Dotcom Bubble, преживял е краша 2008, преживял е короната и компанията му продължава. Динозавър! Динозавър, буквално. Човек, който ме въпрос е от тия. Нещо има, ние поговорим като за динозаври, говорим за тия деца, умиращия вид, дет не са готови, дет не се подготвят за метеорите и така нататък. Но той от тези динозаври, които са от умните динозаври, които продължава се образова и да поема новата информация и да се променя с нея. Та той има една книга, която се казва The Price of Tomorrow, където той говори за дефлация, което какво означава? Иновацията, технологичните иновации трябва да правят така, че да вършим същата работа по-лесно. Иначе каква е иновация, ако върша същата работа по-трудно? Шкай не мерси, не ми трябва твоята иновация, дет ме бави. Аз искам само иновации, дет ме забързат. Ето в момента с тебе правим видеоразговор безплатно. Безплатно. Да. 30 лева и 200 ни... човека безплатно ни гледат така. Лекция. Точно това е лекция. Това преди 20 години е било немислимо. При 20 години пълен монопол на телевизията единствено да има възможността да излъчва такива предавания. Но благодарение на технологичната иновация, аз и ти днес имаме привилегията, възползвайки се от твърдата, здравата работа от инженерите, да използваме тези технологии, които намалят цената на услугата изпращане на видео на голяма дистанция. Да, благодарение на технологичните иновации, цената на всичко трябва да пада. Цената на апартаментите, цената на колите, цената на дрехите, цената на храната, на всичко. Защото постоянно имаме подобрения, технологични подобрения. Та този човек, който е написал тази книга, която се казва The Price of Tomorrow, горещо е препоръчан на всички, неговото име е Джеф Бут. Той преоткрива биткоин преди няколко години, преди повече от няколко години, както иде, и той си казва, това е бъдещето. Това за мен решава толкова много проблеми. Та този човек е отново тези визионери. Той ни казва, купувай биткоин, цената ще се вдига. Той казва, купувай биткоин, защото решава проблеми. Та моето образование идва от Джеф Бут. Това е едното име, което бих написал в YouTube и да изгледам всеки подкаст с него. Другото име, което бих споменал е Робърт Бритлов. Робърт Бритлов. Това е човек, който има един подкаст, казва What is Money Show? Ето той говори на тема какви на улица в коментарите напишат какво парите, друга обектива. И съответно той каза, прави предаване, което името му е така What is Money Show, но той говори главно на тема, не е главно, просто само на тема, единствено само на тема биткоин говоря в неговото предаване. Невероятни подкасти с големите лидери. Трето име, което ще спомена е името Майкъл Сейлър. Защо този човек е важен? Той е в крипто пространство от много скоро, само от една година. Но Майкъл Сейлър е човек, който е CEO-то и притежава над 50% от акциите на MicroStrategy. Това е неговата компания. Неговата компания има над 2000 служителя. С други думи, това е човек, дете е мултимилиардер, има всичко, което нашите зрители и аз и ти искаме да си купим, той го има. Има 10 имения, има 20 апартамента, има супер яхта, ама не яхтичка, има супер яхта. Уния големите, ето партите за по 200 човека може да правиш така. Всичко това го има. И въпреки това той взема парите на компанията си, 500 милиона долара и ги инвестира в биткоин. И следващите месеци всички пари, които неговата компания генерира, 20 милиона, 30 милиона, 40 милиона, 50 милиона, слага в биткоин. И въпросът е защо го прави. Той го прави, защото и той проумява същото. В момента финансовата система, изградена върху фиатни пари. А какво означава фиатни пари? Означава пари без нищо стоено за тях. Кога сме били на златния стандарт, за всеки един долар стои хикс на брой грама злато. Днеска зад нашия лев стои, няма го показвам, а сещаш кой пръст показвам. Това стои отгоре, нали сещаш? Нищо друго не стои зад българския лев. Кой стои? Правителството. Кое правителство е? Бате, Бойко е! Кое? На кой имаш доверие, бе? На кой имаш ти доверие, че имаш доверие българския лев? Знаеш ли кой стои зад еврото? Кажи ми кой? Всички нации, тяхната економика. Пълни глупости са това. Нищо не стои зад фиадните пари, освен бухалката на чичо полицай, който ще те включи в затвора, ако не си платиш данъците във валутата, която ти си задължен със закон да използваш, която си задължен, принуден. Защото аз не искам да използвам лева, но съм принуден да използвам лева, защото така са законите в държавата, в която аз съм се родил. Това не е мой избор, но аз съм се решил в България и следвам български закони, защото имам български паспорт. Това, което изкомуникирам, е, че What is Money Show на Робърт Бритлов. Той говори за това, що е то биткоин, какви проблеми решава с най-големите лидери. Споменах се това Майкъл Сейлър, защо слага всичките пари, 500 милиона долара, човек, това са ужасно му пари. Слага ги в биткоин, защото казва, идва луда инфлация. И човека е прав, защото биткоин, когато той го купува, беше 10 000 долара. Днеска
той е 60 000 долара. Когато той купува биткоин, имаше възможността парите, вместо да ги вкара в биткоин, можеше той да ги вкара в S&P 500, което е главният индекс на акциите в щатите. И тогава S&P 500 за последната една година, за последните 12 календарни месеца, S&P 500 е на плюс 40%. С други думи, човека е бил прав. Идва зверска инфлация, защото икономиката се срина. Днеска икономиката не е по-добра от преди една година. Днеска S&P 500, акциите там не си заслужават тази капитализация 40% по-високи цени. Просто това, което става, имаме инфлация. Цените в магазина ги виждаме как растат. Съответно всички активи, и дървото, и олиото, разбираш ли, и гъста, и електричеството, на всичко му се вдига цената. И съответно Майкъл Селър е един от тези хора, които само преди една година проумява това, което биткоинерите проумяват преди години, но въпросът е, че той е човек, който слага си парите там, където му е думата. Казва, че биткоин ще ни защити от инфлацията и налива всичките пари там. И нещо друго, което не го съветвам никой да го прави, но това, което той прави, е взема, и не се шегувам, 1,5 милиарда долара на заем. И с тях купува биткоин. Та ей, това е човек, който говори с тежест. Това е човек, който когато каже нещо, го прави. Заради това аз имам доверие на Майкъл Селър. Не казвам, че е прав. Това, което казвам, че аз съм сигурен, че той поне е убеден в думите си и ми е интересно какво той има да каже. Оттам нататък е моя отговорност аз да преценя той прав ли е или не е прав. Споменах Джеф Вуд, споменах Антони Помпляно, споменах Робърт Бритлов, споменах Майкъл Селър. И последното нещо, което искам да, име, което искам да споменя, е един подкаст на един англичанин, който неговото име е Питър Маккормак и неговия подкаст се казва What Bitcoin Did? Какво направи биткоин? В него подкаст отново той има достъп до най-големите имена в криптопространството. Има достъп до Willow, има достъп до Plan B, има достъп до всичките on-chain analytics хора, които просто са хора, които отново говорят с тежест, защото те са гиганти в криптоиндустрията. Та това са петте източника на информация. Допълнително следя Twitter, около 300 човека, следя Reddit, rcryptocurrencies и на rbitcoin, но там не за криптообразование, там е по-скоро да разгледам хората какво си говорят, а главната нали, информация, как да кажа, за мен идва от тези визионери, от тези големи имена, от тези хора, които имат перспектива за бъдещето. Брат, ти направо, аз не знам откъде тая енергия, ти си само на една вафла, братле. Всичко наред ли, в смисъл, притеснявам се за теб. Ти говориш много. Ти имаш много енергия в тебе, братле. Кога спиш? Спиш ли? По принцип. Съумяваш ли да намериш време да спиш? Съумявам. Няма как просто, защото организма си го иска и то, как да кажа, не можеш да не спиш, но... Но да, на тема енергия, на тема сън, съвсем скоро говорих на тая тема, че покрай всичките ми ангажименти започна да не ми достига времето за физическа активност. По принцип ходя на фитнес доста активно и това, което се получи е, че започна да ми се нарушава съня поради липса на физическо натоварване на организма. Аз обожавам да ходя на фитнес, защото докато ходя на фитнес, слагам слушалките, слушам си подкаста и си блъскам там железата, нали деца казва. Хем помага само... Да? Тъй като горе ни показва това, изключвам го и го включвам пак. Добре, добре. Продължаваме втората част на задната среда с Пламен Надолов, който направо ми пръсна главата от информация и просто не знам за какво стана. Просто вече ще трябва да го изгледам това видео 5 пъти още, за да свана всичко, което ми каза този човек. За пръв път... на азотна среда, аз правя втори лайф. Винаги по принцип приключваме, когато Инстаграма ми каже, че трябва да приключиме, но този път просто няма как да не продължа. Този човек има толкова много информация, че искам да се опитам да ви я дам смелена, резюмирана, за да може да вземете максимум от него, тъй като просто този човек е уникален. Аз не знам. Това е толкова четане, толкова събиране информация и той в момента ни я дава, дава ни я на готово. Той ни дава, да, лайфа първия е качен вече в моя профил, ще кача и този лайф. Няма да има трета част, Светославе, наистина ще приключиме, защото аз също, както и Пламен, обаче той пак не може да се включи по някаква причина. А...
Няма да има трета част, обещавам ти. Просто аз също съм доста уморен. Сряда е. Надявам се за този един час тук да приключим и да ви дадем максимума на вас, защото това е последната златна среда за тази година. До година ще видим дали ще правя пак. И за това ще се раздадем на максимума с него. Чакай да видим сега. Пламене! Включи се, Пламене! Получава так, бе. Unable to join. Аз мога да си легна по принцип, да. И да си говорите спомен. Проблема е, че нещо не мога да се включи отново. Ехо. Здрасти. Здрасти, здрасти. А, не знам защо пак такова. Просто малко, как да кажа, няма значение. Имам чувство Инстаграма. Да, да, да. Но това е защо искам да го изкомуникирам много бързо, защото наистина е важно, че ние, нали, хората, ние сме невронните връзки в нашия мозък, абстракцията, която те създават. Нашите мисли, нашите спомени, нашите мечти, нашите желания, нашата обич и така нататък. Това сме ние. Тялото ни е инструмент, нашето тяло. С него аз вземам вода и я поглъщам, за да станат биологичните процеси и да ми нахрани биологичните нужди на моя мозък, за да продължавам да съществува моето съзнание. Но съзнанието, защото, нали, човекът почине, тялото му все още е там, но той е починал, той се е тръгнал, въпреки че тялото е тук. Това, което искам да кажа, че наистина това е една от темите, които започвам да споменавам се по-често, е, че наистина човек трябва да се грижи за тялото си, защото, без него си скъсяваме, ако не го поддържаме, скъсяваме буквално живота. Заради това всеки човек съветвам, ако е с наднормално тегло или ако няма абсолютно никакви мускули, да ходи малко на фитнес, да ходи на планина, да ходи малко да спортува, да се храни малко по-добре, просто защото добавяме години живот за себе си и всички сме съгласни, надявам, че искаме да живеем по-дълго, по-здраво, по-щастливо. Келфай, дай да станем много богати и сме на 1001 хапчета или на постоянни процедури в болницата и така нататък. Да, аз мога да вметна нещо по темата. В Гърция хората на 90 години, като почине някой, си викат, ох, то колко млад почина. Тук някой като почине на 72 си викаме, ей, браво, то много издържа. И какво много издържа? Така че това има значение ежедневието ни и аз познавам много хора на 70 плюс, които ежедневно ходят по 10 км до Витоша, ходят на фитнес. Така че храма ни, т.е. тялото ни, трябва да се грижим за него. Минавам на въпросите, които имат хората. Всеки задава едни такива, очакват от тебе, защото те виждат като човек, който знае много и очакват от тебе някакви прогнози и точни, конкретни. След това ще расте ли, на това да заложа ли, това да инвестирам ли за XRP, това какво беше? XRP, да. Да, тук питаха в въпросите още някакви, сега ще кажа момент само да ги отворя, че то са толкова много въпроси, че Solana, чакай да видя какво друго беше, Mana, някакви, какво е Lightning Network, това нямам представа даже какво е. Топ 5 ауткоинс for December. Общо взето хората очакват от тебе какво мислиш за валутата VeChain. Те очакват от тебе някакви предикшени, братле. Разбирам. Шиба Ино, да. Да, и Доджелон, не знам що е там. Доджелон Марс. Доджелон, да. Polkadot, Waves, Constellation, Duck. Да, издаде един аутсой на каза, разбрах, окей. Да, разбрах картинката. Да, няма как ти да отговориш и да дадеш някаква точно прогнозичко това. Да, сигурно ще очертаваш някакви граници все пак. Дай ми нещо. Дай на хората някакъв отговор. Ще дам нещо. И то е следното. Когато човек ходи на работа, той си дава времето. Нали? Защото отделяш си време. Аз не искам да ходя на работа, човек. Аз искам да ходя, да стъкам видеоигри, човек. Искам да гледам Netflix.
пуснаха Squid Game, знаеш колко е добър сериал. Ми се бачка, бе, искам да си прекарам по друг начин времето. Та съответно, да. Когато бачкам, го правя главно заради парите. Сега някои хора си харесват професията и така нататък, нарочно нали, рисувам друга картинка. И съответно това, което искам да кажа е, че да питате някой къде да си сложите парите, според мен е грешка. Защото вие буквално разчитате на друг човек. Буквално му подарявате на него живота си. Времето си, което сте прекарали в работа, спестените пари, които са ни изядени и дадени за найем, отиват в, как да кажа, просто ги доверявате на някой друг. Аз такова нещо не желая да правя. Нито от едната страна, нито от другата страна. Аз малко ще се възпротива тук. Кажи. Еми, затова има консултанти, при нас съм консултант. Съгласен съм, това беше безплатно, безплатно. Я, ако има, ако си платиш, вече съм окей. Но въпросът... аз искам да си плата на тебе. Кажи, не. Да, не, окей, значи това, което правя, не, виж сега. Значи аз нали, имам Patreon система към моя канал, на по-високите нива патреони им споделям, когато купя някой ауткоин. Обаче, не им казвам просто купих това, купувайте, ами казвам, купих това, купих го, защото еди си какво, еди си какво. Фокс токен, да. На който го споменах малко по-рано, на Ерик Ворхис, на... Той все още ли е на 1 милиард там? И, да, това е от днеска информация, да. Купувам си! А още нето, да, за жалост, да, не, добра идея, често казвам добра идея. Това мисля, че е добра идея. Купувайте Фокскоин! Да, точно така. Другото нещо, което искам да кажа следното нещо, че според мен, ако наистина имаме, как да кажа, продължи, както очакваме криптоцикъла и това не е било върха $69,000, защото има шанс да е било 69 000 и след 4 години пак сме на 69 000. Има такъв шанс. Просто там от време сме отдолу. Има шанс. Но според мен е малък шанс. Примерно 5% да е така, 95% аз лично моите очаквания са, че продължим да катерим. Декември, януари ще продължим да катерим, ще ударим 100 000, ще ударим, може би 200 000 ще видим. Моето лично очакване е, че всички тия криптовалути, които ти спомена, Polkadot, Shiba Inu чух, VeChain чух, Doge, Lon Mars чух, най-вероятно повечето от тия криптовалути ще направят нов връх. Най-вероятно. И заради това обаче нека да се върнем на това, с което започнах на тая тема. 50% в биткоин, 30% в етериум, 20% в ауткоин. Въпросът е, защо само 20% в ауткоин? Защото рискът там е по-голям, но и възвръщаемостта е по-голяма. Не мога да дам ценови очаквания за всяка една криптовалута, просто защото нямам пълната картинка. При биткоин имам пълната картинка. И знаеш каква е тя? 21 милиона биткоина, 12 годишна история, милиони, стотици милиони хора, които го притежават. Най-големия бранд. Няма човек, който да е чул за криптовалута и да не е чул за биткоин. Единствената криптовалута, която се държи на balance sheet, която е част с парите на компанията, от Tesla. Tesla притежават биткоини. SpaceX, компанията за ракети, притежават биткоини. Кой знае колко други големи компании, които просто не са го заявили, притежават биткоини. Нито една от тях няма Чива, няма Доге, няма Догилон Марс, нямат Polkadot, нямат Кардано, нямат VeChain. Нищо нямат. Не ги интересува. Единствено само биткоин ги интересува. Заради това 50% в най-сигурното. 30% в Ethereum, защото според мен то е по-несигурно от биткоин, пак защо му по-сигурно, 20% в другите. Та на тема тия криптовалути и ценови таргети, аз лично очаквам всяка една криптовалута, която човек би могъл да зададе в коментарите или би попитал за нея, всяка една криптовалута да направи от тук примерно 5x. 5 пъти увеличаване на цената. Като казвам всяка една, имам предвид нали, повечето. Ще има някои, които ще направят 20-30x. Ще има други, които ще направят примерно 100x. И редица, най-смешното и най-тъжното едновременно, че редица от тия криптовалути, които ще направят най-добра, най-голяма възвръщаемост, ще са криптовалути, които нямат бъдеще. Които след 5 години ще бъдат забравени, ще бъдат умрели. Пример, който мога да дам е 2017-та най-печелившата криптовалута. Тази, която направи най-голяма възвръщаемост, направи най-много пари на много хора, беше криптовалутата BitConnect. И днеска, освен ако не си се образовал за 2017-та булмаркета, всички нови хора в криптовалутите от 2021-2020 година не са купували BitConnect. Не притежават BitConnect. Не могат да инвестират с него. Знаеш ли защо? Защото от $400 падна на нулата и не мръдна оттам. Съответно, това, което искам да кажа е, че много от криптовалути, които ще направят абсурдна капитализация, абсурдна възвръщаемост на инвестицията, ще такива, които накрая като се спука балона, никога повече няма да се възстановят и ще умрат. Явно хората искат да чуват потвърждение, но аз много добре те слушам и разбирам, хората явно са се втренчили в това XRP. Това явно не добре, е. Добре, XRP, да обясня на бързо XRP. Разбирам, окей, да. XRP е. На тебе ще обясня. Виж сега, обяснявам буквално на тебе. Знаеш какво е XRP? Да, не. Давай. Не знаеш, сега ще кажа. Зад XRP стои една компания, която се казва Ripple, окей? Okay? И Ripple да. Казва следното нещо. Имаш банки в България, в Штати, в Китай, не знам си какво. И е много неефективна Swift мрежата и като цяло Legacy финансовата система. С други думи,
От българска банка до българска банка, това е абсурдно, но е така, часове отнемат банковите преводи, да. Понякога цял ден. Човек, 21 да. Век сте, не можете да правим безплатно видео, те да не могат да ни прехвърлят парите, разбираш, не може. Неприемливо е. Просто ни конкурентоспособни, ни кадърници. Това са, нищо повече, но както и да е. Та мислям беше следната. Та е също. А международен международните преводи е още по-зле положението. Купих си тази година Мустанг. За него дадох 33 000 канадски долара. Струваше ми 700 лева. Дадох на моята банка 700 лева, за да направя банковия превод. Чек, не може ми искаш 700 лева, е. Коя година сме? Не може 700 лева да дадиш интернационален превод. Разбираш ли? Абсурдно е. Пълни ни кадърници, които просто ме точат и ни пиявици, нищо повече не се разбираш. Аз бачка на 700 лева сумата си, а времето е, дай сега пари тук за 5 минути работа. Не съм съгласен. Та XRP на Ripple, компанията, го виждат този проблем. И казват, ще сега, ние ще изградим нова финансова мрежа, която ще бъде много по-ефективна, много по-бърза, много по-ефтина за използване. И Ripple компанията прави продуктът XRP Network за, такова, за банките. С други думи, техните Target Group не са ритейла. Аз и ти сме ритейл. Частни да. Лица. Ние сме обикновени хора. Техният таргет е банките. И буквално CEO-то на тази компания... Тоест банката трябва да припознае този продукт и да го точно вземе. Така. И съответно даже CEO-то, разбираш ли, собственика на тази компания казва, ай, ще пица, от това не е толкова се вдига цената. Не знам какво правят хората, що ни купуват толкова. Да? То си ритейл. Обаче, в същото време, някои хора, които са закупили много тия токени, или даже по-лошото, не закупили, а им са им дадени тия токени, ама милиони, милиарди токени, много, това, което те правят, пускат пропагандата. Човек, остай го този бития кон, правителствата, банките, никога няма позволят бития кон е тайната дума за биткоин, когато си без криптообразование и си мислиш, че биткоина няма бъдеще. Та бития кон бъдеще няма, XRP-то е бъдещето, що това е продукт за банките. Банките никога няма позволят биткоина да се наложи и заради това инвестира в криптовалутата на банките. И като не си образован, има логика. Нали? Аз към съм с банките, не съм против тях. Що те са тези капитала, те са тези, дети имат влияние и така нататък. И хората просто се подлъгват, че купуват нещо и въпросът е следното. Че като купиш, примерно, XRP на 1 долар и примерно си въобразаваш, че XRP ще стигне 100 долара. И имам следния въпрос, който е много важен. Кой ще ти го купи XRP-то на 100 долара? И въпросът е следния. Те си казват, как кой? Банките. Ти сериозно ли биш, че банката ще се набута? Ти ще превариш банката. Да, няма, разбираш, аргументът е щупен от само себе си. Аз съм по-хитър от банката, ще купя това нещо 1 долар, ще го продам на тях на 100 долара. Абсурдно е твърдението ти да си по-умни от банките, разбираш ли? Абсурдно е твърдението. Та хората, които са много, как вярат в проекта XRP, за мен пропускат два важни факта. Единият важен факт е, че XRP не решава проблема на децентрализацията. Ти си оставаш роб, зависим, на банката. Цензуриран на. От банката, а цялата идеята на криптовалутите е да направи независим. Вторият проблем, който те пропускат, е следният. Винаги аз това нещо го повтарям. Когато ти купуваш една криптовалута или когато ти продаваш, винаги има от другата страна някой. За всеки купил има продал, за всеки продал има купил. И в 90, не в 90, а в повече случаи някой прави грешка или някой е принуден да продаде. Каква ми е идеята? Биткоина от 20 000 падна до 3 000. На 3 000 цената стоят месеци подред. Кое означава, че месеци подред хората са продавали биткоини по 3 000 долара. Днеска на 60 000 долара тия хора дали ни съжаляват? 100% съжаляват, че преди 2 години са продали биткоина по 3 000 долара, вместо сега да го имат на 60 000. И сега въпросът ми е следният. Когато хората купуват XRP днеска на по 1 долар, първият въпрос, който трябва да зададе, кой ми го продава? Защото това не е тайна. Това е реалността и е публична и е се знае. Собствените на компаниите всеки месец им се отключват XRP токени. И ти какво смислиш, че ги правят? Държат ли ги? Продават ги. CEO-то за 360 милиона долара е продал от собствената си криптовалута. Познай, що се отървава от нея. Познай защо. С личния си акаунт. Куха. До Мартин Тоши пише, защо някой да го купува, правя транзакция в USDT и готово, не е ли така? Точно така. И пак и следния въпрос. XRP-то, точно това е идеята на протокола. Идеята не е като при биткоин. Buy and hodl. Което начинава купуваш и държиш. Защо купуваш и държиш? Защото е лимитирана 21 милиона бройка,
Защото в момента измерваме стойността, примерно в долари, които само се увеличават бройките, и съответно, ако ти си купил примерно 10% от всички биткоини и примерно те днес струват 1 милион долара, то след годин, като се увеличи обращението на доларите, напечатани пари, да. Да, от 1 милион долара станат примерно 15 милиона долара. Другото нещо е, че адопцията, все повече хора, нали, влизат вътре в биткоин, проумяват какво е, защо на стойност, защо е ценен и затова купуват, съответно още повече се експонира цената. Но това, което искам да кажа следното. Идеята на биткоин е купуваш и държиш. При XRP само забележи, цялата идея на протокола е купуваш, трансфер, продаваш. Колко ти пъмпна цената? Нула. Ти купи-продаде. Мръдал ли си цената нагоре? Не. Съответно, това, което искам да кажа е, че XRP мрежата няма за цел толкова да стигне 20 долара, 50 долара, 100 долара, 1 милион долара, 5 милиона долара. Няма логика в тази, това нещо като цел, защото за да стане това нещо, трябва някой да ги държи токените. Той ги притежава. Те с токени винаги са на нечия адрес. Я на компанията, я на банката, я на частното лице. И въпрос е, кой ще е то судия, де че държи XRP-то на по 5000 долара, ако е купил на 1 долар? Разбрах. Добре. Той, който ти го купи, само забележи, той, който ти го купи, купува, прави трансфер, продава. С други думи, цената, още взето, се замразава на каквото. Тоест, там е трейдери. То не е трейдинг, то е инструмент. Това, което искам да кажа, че начинът, по който работя XRP е следния. Аз съм прямо в България, прямо ти си в Токио. Купувам XRP, пращам ги до Токио мигновено, ти ги продаваш и парите си отиват в Токио. И това става за една секунда, международен банков превод, вместо да отнема седмици между България и там. Идеята на то по същия начин аз мога да ти пратя USDT. Бе. Абсолютно правилно, да. Защо трябва да го правя през тази пътя? Питай XRPG-ите. Просто не ги слуша главата. Не ги слуша главата, разбираш. Ти говориш за проценти, защото аз много обичам това инвеститора да има дисциплина. И аз за това говоря и в моите семинари за недвижими имоти, когато правя семинар. Едно от първите ми слайдове е за да успееш, трябва да имаш дисциплина. Ти говориш за тази дисциплина 50, 30, 20. Искам да те питам и за дисциплината. Всъщност аз имам хикс пари. Колко от тях отиват за какво? Тоест, Пламен, в какво си инвестира парите? Получаваш 3000 заплата, примерно. Колко от тях за какво отиват? Има един човек, който се казва Тай Зен. Той е от Виетнам, виетнамски происход. На 5 години заминава за Щатите и живота му минава там. Допреди 5-6 години, когато напуска държавата и се връща в Азия. Се връща. В момента не е в Виетнам. Споменавам го, защото той... ме убеди общо взето в следното становище. От колко години съществуват недвижимото имущество като нещо, в което можеш да инвестираш? От колко години? Горе-долу. Окей, да кажеш, не знам или горе-долу. Нямам представа, просто е, че то земя се продава и купува отдавна. Недвижимо. От хиляди години, нали? Най-вероятно хиляди години. Сигурно не знам. Златото е признато като пари, пак от перегон 5000 години, нали така? Mm-hmm. Акции от кога горе-долу съществуват? Горе-долу, няма значение. Ако кажеш грешно, няма значение. Ма горе. Акции 200 години. Примерно, точно така. В какво можеш да инвестираш парици? В commodities, просто там на contract for difference контракти, където просто казваш, очаквам ойла да се вдига, заради това ще купя сега ойл, въпреки че не го складирам при мен, въпреки че не го купувам физически. Commodities, имаш акции, имаш недвижимо имущество, имаш ценни метали. Имаш изкуство и... Нали, рядко изкуство от рода на Мона Лиза и тем подобни неща. И там, примерно, да има още един-два такова, които могат общо да влизат в тия категории от рода, примерно, покемон карти, стари коли, и те пак са вид рядко изкуство и нещо такова. Нали, някакъв ценен предмет, който има сантиментална или голяма историческа ценност. От последните, с други думи, 200 години насам, имаме един нов актив. Един нов актив, който се е появил. И то е криптовалутите. Друг нямаме. И в нашия живот, моя и твоя, най-вероятно, трети, следващия се появи. Това ще бъде. В нашия живот. Може би, като вземем да пътуваме в космически кораби, ще почне да купуваме я планети, я звезди, нещо такова. Може би. Но към момента, не. Нали? С технологиите, които имам в момента, не. Както и при 50-100 години, бе да сме имали технологиите за криптовалути, за това не е имало възможност да инвестираме в тях. За това, което искам да кажа следното. Цялата капитализация, цялата стойност, всичките пари, които в момента всичките криптовалути струват, са 3 трилиона долара. 3 трилиона. Трябва да а то колко се напечатаха, скоро се напечатаха... Десетки трилиони. Десетки трилиони. А това е 3 трилиона цялото. И така. Да. Но не това. Това е много интересен, между другото, коментар, който пусна. Пълно съм съгласен, много релевантен, но нещо друго е по-интересно. Сега ще кажа едни цифри, които ще объркам. Ще объркам, няма да ги кажа правилно, но по памет. Златото е със сигурност на 10 трилиона. 10-12. Да.
Недвижимото имущество, мисля, че беше в щатите, говоря, мисля, че беше 400 трилиона. В щатите ли беше, World Wide ли беше? Нали, говорим за физическото злато. Да. Добре. В щатите, мисля, че беше, може би в целия свят 400 трилиона е недвижимото имущество. Акциите пак забравих какво беше, но пак са трилиони. Много, стотици трилиони долари. Рядко изкуство, може би пак с трилиони долари. Всичкото ужасно много. Но въпросът е следният. От всичко това нещо, което съществува, всички криптовалути са 3 трилиона. Биткоина към момента, като стора валю, без съмнение, целта му е да надмине първо златото. Биткоина в момента е 1 трилион, златото е 10 трилиона. Имаш 10x. Очакваш ли златото да направи 10x? Аз не очаквам. Очакваш ли имота ти без хиперинфлация да направи 10x следващите 5 години, 10 години? Аз не очаквам 10x без голяма инфлация. Еми, не 5, но примерно следващите 40, 50. 40 без съмнение, без съмнение. Но да. Говоря за в кратък период. До 5 години. Да, никакъв шанс, да. Аз лично очаквам, моите очаквания, лични, които са финансовет, е, че биткоина трябва да направи 10x следващите 5 години. Което означава, че от цена 50 000 да стигне 500 000, само 60 000, 600 000. Което означава да достигне просто злато като капитализация. Но биткоина не се, целта му не е просто да бъде дигитално злато и да замести злато от физическо на дигитално. Биткоин има, как да кажа, той е цял стора валю. А знаеш какво е стора валю? Всичкото рядко изкуство. 90% от цената му идва от аз ще го купя това, защото аз знам, че то винаги ще е ценно. Що хората купуват коли от 60-та година? Не само, то просто има липса, смисъл, то е крайна стойност. 20 милиона приключва. Всичко приключва там. Да. Нещо, което липсва, е нормално да му се покачва цената. Да. Та това, което искам да кажа, че от всички възможни неща, в които може да инвестираме, което какво означава инвестиране, поемаш риск с цел да си увеличиш парите, според мен, криптовалутите имат най-голям потенциал за най-голяма възвръщаемост. Да, заради това на твоя въпрос, къде ми отиват на мен спестените пари, отиват единствено и само в криптовалути. В момента, в който... Моля? Ти си чисто от кефиш. Да. И в момента, в който... Нямаш нито започна... инвестиционен имот. Не. В момента, в който реша, че балона вече се надува и се пуква, ще дойде момент за диверсификация. Но въпросът е защо ще диверсифицирам. Защото аз се чувствам неудобно от факта, че всичкото ми богатство е в криптовалути. Неудобно ми е от това. Не съм съгласен с това. Не съм доволен, не съм щастлив. Поемам голям риск. Но отново идва въпроса до риск къмто възвръщаемост. В момента, ако купя един имот, мога да очаквам да е с 20-30% максимум по-висока цена до година. Докато аз лично очаквам... Даже това е оптимистично. Да, съгласен съм. Говоря, нали, нарочно надувам цифрите, да. за да нали, някой да ни каже, а не, то повече са вдигнати имоти. Защото казва 2-3-5%, ще казва, това е малко е. Добре, нека кажем, че е малко. 20-30%. Аз лично моите очаквания, което е риски, може да съм грешка, но моите лични очаквания е, че биткоин ще умножи цената по 2, по 3, примерно следващите 12 месеца. И заради това продължавам да си държа капитала. 50% в биткоин. Пламене, ще си сложа всички пари за ли те в биткоин. Не дей. Не всички. Много извинявай. Един въпрос, който ти до някъде го зададе, но не съвсем и обаче просто ми напомни пък на този въпрос, който беше следия. Колко трябва да се инвестира човека в криптовалути? 1% ли, 5% ли, 100% ли? Отговорът ми е следният. 0%. Защото няма криптообразование. Колкото по-се образоваш на тема криптовалути, толкова повече можеш да инвестираш. Аз съм инвестирал 4 години в криптообразование. Кога почна да инвестираш? 2017. А колко време след 3 месеца? 3 месеца си се образовал и си почнал с малки суми. Точно така, да. Първата ми покупка беше на стойност 10% от заплатата ми тогава. Точно това ще я ти кажа и аз, че според мен, тъй като аз също мога да отговоря на хората, тъй като аз инвестирам в други неща, криптото съм и просто не знам. Като искам да изпия някакви пари, купувам крипто. Вместо да ги спия, общо на такъв принцип. Но сега след този лайв ще се замисля. Аз също мисля, че човек трябва да си преценява сам, но да започне поне с 10% от доходици и да увеличава, ако това не му влияе на стандарта на живот. Да. До 30%, до 40%, той си преценява въпроса, след това не му влияе на стандарта на живот. 10% е добър старт, примерно, ако изкараш 10 000 лева, 1000 лева всеки месец инвестирай в крипто. Нищо няма цена. Да. Значи аз в началото, когато съм почнал в преценето, аз имах спестявания, нали, които бяха редица заплати. Но не добре, да кажем, ако имаш 50 000 лева спестявания в момента, какво би направил като нов инвеститор? Това се опитам да обясня, че аз отделих месеци,
в четене на Reddit, в гледане видеа на Андреас, в не знам с какво, да осмисля всичко. Защо да. Биткоин има бъдеще? Защо най-вероятно след 10 години продължи да съществува? Защо да, ама това са твои вярвания и убеждения, това означава, че ще се случи. Добре, добре. И мисля, беше на че в края на краища след толкова време инвестирах първата му покупка, беше 10% от заплата, въпреки че имам в банковата сметка заплати, които стоят там. Окей, даже не си пипал от... Точно, точно, това съм се комуникирал. Но следващите 3 месеца налях всичко. Добре. Налях всичко и от тогава... Иначе сега си богат човек. Не знам. Аз съм беден програмист, живея под найем, човек потопля се на чугунен радиатор. Аз си показва чугунния радиатор и там се намира. Сигурно си в топ центъра на София, затова си чугунен радиатор. До някъде е така, да. Виждеш, балона за... балона за NFT скоро ще се спука, ли какво ти е неето? Вече се спука. Просто хората още не го разбират. Като всички балони, разбираш го една година по-късно, като вече очевидно, че се е спъхал, като вече си набил 70-90%. Защото в България те първа стана интересно и известно. Някакви хора правят NFT-та. Да, бе, ти пишето, България винаги сме 12-та дупка на кавала и да купуваме малко след върха. Но шегата на страна, виж, NFT-тата, знаеш какво е NFT? Не. В смисъл, представям си го, нали, там може да участва физическо лице. Примерно някой инвестира в мене. Нещо такова. Не знам, кажи ти. Първо, като каза, представям си, сега кажа, значи определено знаеш какво е NFT, що можеш да го представиш. Защото NFT-то няма визуална форма. Няма една... да. NFT, и не се шегувам, сега ще кажа нещо, което ще кажеш, what the fuck. NFT е просто букви и цифри. Нис от букви и цифри. И нищо повече. Това е. Нис от букви и цифри. Нищо повече. Добре, това къде го виждаш? Къде го разбираш? Чакай, чакай. Мисля, че това е това. Върху блокчейна, върху блокчейна. А блокчейна е чисто и просто една екселска таблица. Ага. Представи си една екселска таблица. Ти как четеш блокчейн, бе? Ти да не си някакъв... Трудно има, сайтове, които те го четат и ти го визуализират. Ага, окей. Okay. Ето, виждаш ли Значи можеш да визуализираш. Така е, обаче е букви и цифри, разбираш ли? Един нис от букви и цифри. Това е NFT-то, нищо повече. Един нис от букви и цифри и пише 6312 RTB7 и така нататък. Да. Обаче, този нис от букви и цифри е уникален. Той е достатъчно дълъг, че да има толкова много комбинации, че да е уникален всеки път. Някаква парола. Точно така, обаче дълга, 60 и кусур символ. Така. Идеята е, че този нис от букви и цифри може да е на моят адрес. А моят адрес също е нис от букви и цифри. Общо е, нис от букви и цифри в нис от букви и цифри в нис от букви и цифри. Това са блокчейните, една грозотия. И нис от букви и цифри, нищо повече не са, едни адреси. Нали, заради това казвам нис от букви и цифри, означава адреси. Та идеята е следната, че едно NFT, реално аз да го притежавам, означава, че е на моят адрес. А моят адрес, ако той казва, аз това NFT се намира на моя адрес, само аз мога да го изкарам оттам и да го преместя някъде другаде. Което какво означава? Аз имам нис от букви и цифри и само аз мога да го изпратя на теб. Веднъж като е при теб, на твоя адрес, само ти знаеш паролата до твоя адрес, за да го изпратиш обратно на мен или на някой друг. До сега всичко обясних ли го... Да го препродадеш се едно, така е. Изпратиш. Използвам думата изпратиш. Нека добре, да използвам само думата изпратиш. Идеята е следната. Той нис и букви и цифри обаче, тъй като е уникален, може да бъде репрезентационен на определена картинка. Идеята е, че той нис и букви и цифри, благодарение на криптографията, може да превърнем всякаква дигитална медия, включително този разговор, в нис от букви и цифри. Така работи SHA-256 алгоритъма. Може твоето лице, снимка на твоето лице, да я превърне в нис от букви и цифри. Снимка на моето лице. Целият подкаст, всеки един филм, всяка една MP3 генерира такъв нис. Той се нарича хаш. Та той е хаш, реално е NFT-то. И той може да бъде на мой адрес или на твой адрес. И това, което се получава в момента е, че артисти с цял свят, а ти знаеш, не случайно има една шега, че артистите са гладни, защото човек, хората имат по-важни неща. Трябва да купя хляб, трябва да купя нови джанти за колата, трябва да купя зимни гуми. И ми се купуват картини, нали? Смисъл, сега тук между другото това не е подарък, ей там отзади имам няколко картини. Та ми стъм беше следната, че хората много малко дават пари за изкуство, нали? Така е, би се съгласил с мен. И съответно, по принцип, това е една много неблагодарна професия, а много трудна. Не всеки има таланта и така нататък. И това, което в момента стана един голям бум на артистите да рисуват картинки, да правят от картинката, т.е. хаш, и след това да кажат,
ти, защото притежаваш тази хаш, си купил тази картинка. Ама тази картинка, човек, всеки може да натисне десен бутон, запази картинката и малко откранах една картинка, е стоя 5 милиона долара, брат. Как искаш го разбере? Та са те, това иска да кажа, че всички тия NFT-та са една голяма простотия. Ама една огромна простотия. Ама някои хора изкараха доста пари. Кои са тия хора, които са изкарали доста пари, обаче е много важен въпрос. Да обясня и това нещо. Артистите са едните без съмнение. Но въпросът е, че това са артисти, които са много известни, които са много големи. Единия Бибол, чек, той галерия има, той не знае си какво. Той просто започна да влиза в още един пазар. Това е. Съответно, това, което искам да кажа, че е много трудно да влезе в NFT пазара, без да надеш пари да те разпознаят или да правиш ама убийствено яко изкуство или нещо такова. Другото нещо, обаче, което е по-важно, то е, че което искам да кажа, че NFT-та, аз казах, че е една голяма простотия, ако са картинки. Няма лошо, защото като цяло, примерно, аз мога да притежавам, примерно, картинката на Догито, идеята, че аз съм доказател, че тази картинка е моя, въпреки всеки тук може да я свали, може да я снима, може да я гледа и така нататък. Но моят е оригинал. Това, което направиха, е Top Shots, което е един сайт, който прави малки сегменти от NBA мачове и примерно представи си Майкъл Джордан прави там зверската забивка, печелят мача и съответно последните 10 секунди, което е забивката, го правят на хаш и ти купуваш този хаш и примерно за 10 000 долара и той е при тебе. И след 10 години някой фен на Майкъл Джордан казва, о май гот, човек, имаш ли това последната забивка на Майкъл Джордан? 1 милион долара ще дам за нея, разбираш ли? И съответно ти явно нищо не купуваш. То видеото е безплатно за гледане, но ти имаш гордостта, че той е хаш го притежаваш ти, който репрезентира това видео и е verifiable. Може се провери, че наистина той е хаш репрезентира точно това видео. Това е уникалното при NFT-тата. Но въпросът е следната. Това, което искам да кажа, че NFT-то има стойност, колкото общността му предаде. Разбираш ли? С други думи, да. NFT-та на големи артисти, на известни лица имат стойност. NFT-та, които са просто някакви JPEG и някакви картинки, нямат стойност, освен ако няма общност изградена около тях. И последното нещо, което искам да спомена, е примерно CryptoPunks. Чувал ли си за CryptoPunks? Не, брат, не. Не си трябва да гугълваш, не те ще заболи главата, но си представи, че са, буквално, защото те са едни пикселизирани, 32 на 32 или беше 64 на 64 пиксела, дори си представи една такова малка картинка, която репрезентира глава, винаги е глава, но тя е пикселизирана, разбираш, очите са ти две квадратчета, прическата ти е 4 квадратчета, това е, разбираш ли? Пикселизирани глави, всяка една в момента струва 300 000 долара. Това е дъното. Най-евтината струва 300 000 долара. Преди една година струваха примерно 1000 долара или по-малко, в момента са 300 000 долара. И Visa, компанията Visa, окей, okay, където правят дебитните карти, кредитните карти, Visa компанията купи такава глава, такова NFT, такава картинка, я купиха за 150 000 долара. Тогава беше цената 150 000 долара. Защо? Откакто Visa купи, виждам болката в очите ти. Защо? Ама не разбирам, а защо? Как за 150 000 долара цената скочи до 300 000? Съответно, кой е направил пари? Тия, които са имали вече тия CryptoPunks и Visa, но Visa не са окупили с цел да направят пари. Те са окупили с цел да притежават от това историческо NFT. Какво е толкова уникалното на CryptoPunks? Уникалното е следното. Докато една голяма картинка, която е голяма резолюция, или един филм, или една песен, нали, примерно 5 мегабайта или 1 гигабайт или 5 гигабайта, един филм може да бъде 20 гигабайта, там в зависимост от качество. Един филм не може да качиш върху блокчейна, защото блокчейна той е такъв лимитиран размер. И съответно там можеш да качиш текстова информация. Заради това се качват само тия хашове. Но това, което е уникалното при CryptoPunks, защото са 64 пиксела на 64 пиксела, то е толкова малка картинка, че ти можеш да я качиш директно върху блокчейна. И който притежава криптопънка, той не притежава един текст, ами наистина нещо, което може да се визуализира като картинка и е в самия блокчейн. Та, Visa го купиха като да бъдат част от историята, да притежават тази част, нали, екземпляр от част от историята. Защото криптопънковете са само 10 000 бройки и никога няма да има повече. И тия 10 000 бройки, естествено, който го притежава, това е символ на статус. Защото това пак е ограничението, носи пари, като има ограничена валута. Точно така. Точно. И в случая въпросът е, че това е статус, защото ти казваш, че аз съм от хората, които притежават CryptoPunks. Разбрах. Добре. Това е лайфстайл. Да. Ти дева ли си? Тайна. Кажи де. Казвай. Не знам. Защото просто... Къде ги събираш ти информация? Аз това всичкото нещо, което си го прочел, ако го прочета, ще го забравя. Разбираш, 4 години не съм. Кога се очаква транзакциите с Ethereum да започнат да се валидира на Proof of Stake вместо Proof of Work и това ще се отрази на Ethereum Classic? Не знам това въпрос по-значи.
Сега ще обясня. Етериум е втората най-голяма криптовалута, нали така? Да. Биткоин знаеш, че се купае, нали така? Да. Как се купае? Купуваш едни машини, те правят там едни безсмислени общи дето математически кодове, задачи, кодове, ги решават, да. Хабят в сумата и електричество и купаеш биткоин. При Ethereum е нещо подобно, но се прави с видеокарта, а не специализиран хардуер. Може и специализиран хардуер. Да, разбрах, да. Okay. Така. Сванах. И при Ethereum идеята е, че защо, въпросът е защо е нужно да се купае криптовалутата. Защото е децентрализирана. При банките аз мога ли да открадна пари от твоя акаунт? Не мога. Защо? Защото нямам достъп до сървърите на банката ми. И банката, съответно, аз се доверявам на нея, ти се доверяваш на твоята банка и съответно, нали, разчитаме на някой друг да контролира баланса по акаунтите и да верифицира транзакциите. При децентрализираните валути, въпросът е на кого да имаш доверие. Искаш на тебе ти гласуваме доверие и ти да правиш утре транзакциите върху биткоина и да печаташ ти новите биткоини. Разбираш? Как да ти имаме доверие? Никой не се разбираш, никой не чул за тебе. И за мен никой не е чул. Съответно, как може целият свят да се довери на един човек или на една компания? Не може. И точно това е магическата част на криптовалутите. Че няма нито един човек, на който да се доверяваш. Купаенето, начинът по който работи, е, че хиляди компютри по цял свят се състезават и един от тях отгатва отговора на една задача, в процеса на което се изхабява един хардуер, изхабяваш електричество и получаваш награда заради решаването на задачата и освен това валидираш следващите 2000 или колкото дойдат там транзакции. Ethereum работи на много подобен начин. Малко различен, но малко по-подобен. Но подобен сравнително. По-малък блок сайз от биткоина, по-бързи транзакции, както е. Блок сайз не знаеш какво е, но няма значение. Както е. Long story short, Ethereum ще мине от Proof of Work, което Proof of Work означава доказателство за свършена работа. Нали, защото стигна до извода на задачата с твоя хардуер. Ще мине от Proof of Work на Proof of Stake. Proof of Stake означава, че вместо да хабиш електричество, за да верифицираш, това, което правиш е следното. Депозираш капитал, примерно 1 милион долара, и почваш ти да верифицираш транзакциите. И ако някой друг конкурент да хвани, че верифицираш грешни транзакции, ти вземат от стейка, вземат ти от депозита. Сега разбираш как работи. С други думи, аз на тебе мога да ти имам доверие, че ти ще валидираш моята транзакция, ако ти оставиш 1 милион на масата и нямаш право да ги пипаш за 1 месец напред. Като банкова това... гаранция. Точно така. И след това верифицираш моята транзакция за 1000 долара. Да верифицираш моята транзакция за 1000 долара. И да объркаш, аз взема после от тебе. Разбираш ли? Да, това е Proof of Stake. И Ethereum ще мине от Proof of Work, където хаби много електричество и верифицираме математически задачи, на Proof of Stake, където оставаш гаранция. И не е нужда да хабиш много електричество, защото после е нужен много по-евтин хардуер. Raspberry Pi, ако знаеш какво е, то е едно малко компютърче, върху него може да се копае, да се стейква Ethereum и става, нали, много по-икономически изгодно във вид на колко ресурси е нужно, реални ресурси от света. И освен това, нали, много по-добре за околната среда, защото ни хабим толкова много електричество. Та кога ще мине Ethereum от Proof of Work в Proof of Stake? Това, което се говори, е за юни другата година. Но то се говори за декември тая година. С други думи, те отлагат. А това означава, че по-лесно ще се купае тогава. Няма да се купае. Ще се спре с купаене. А, то няма да се купае. Разбрах. Точно така. Това, което се използва, е депозитите, ще се използва. Те за това ли говорят хората? Аз с това най за това казват хората, че вече до време е купаенето. Добре, окей, разбрах. Да. Освен, че... Да. Ethereum Classic, да? Как ще помнят? Ethereum Classic е форк на Ethereum от 2016 или 2017 година, че не съм сигурен, май 2016, където Ethereum блокчейна, по принцип, криптовалутите има така нареченото правило Code is law. Кодът е закон. И идеята е следната. Ако някой хакне нещо, той не го е хакнал. Той масаж използва... си правя, просто не ме гледай. Да, слушам. Той просто е използвал кода по начина, по който е написан. И това, което стана през 2016 или 2017 година, така наречения The DAO hack. И The DAO hack, това, което стане, че се източиха много пари. Един хакер открадна много пари. И трябваше да се вземе решение. Или този хакер го оставаме и се тръгне с наградата. И реално, той си заслужил парите. Той е хакнал протокола. Той не е направил нищо грешно. Той може да е неморално, но е правилно, защото кода го е позволил. А отново, кодът е закон. Каквото каже кода, такова нещо се случва. И съответно трябваше да вземе решение. Или да се ревъртне блокчейна, да се възстанови на стара версия, или да се продължи напред и хакера да избяга с парите. И проблема беше следният. Голяма беше дилемата, защото парите, които се откраднаха, бяха твърде много. Твърде това много. Е за Ethereum Classic стана. В момента говорим за Ethereum и обяснявам как се роди Ethereum Classic. Аха, окей, добре. Ethereum и Ethereum Classic са едно и също нещо, което в един момент се разделиха. Добре. Момента на раздяла беше този хак. Няколко седмици по-късно трябваше да се вземе решението какво да направим. Връщаме блокчейна на старата версия или следваме принципите на криптовалутите, кодът е закон. И това, което се реши, до голяма степен под
на правлението на Виталик Бютерин, който е създателят на Ethereum, той каза, според мен трябва да се възстанови хака. Трябва да го премахнем, трябва да го изтрием от блокчейна. И се изтри. И някои хора, които казаха, това е грешно, кодът е закон, трябва да продължим по пътя, по който хакера е откраднал парите, си продължиха и така се роди Ethereum Classic. А Ethereum остана версията, която беше подкрепила мнението на създателя на Ethereum, Виталик Бютерин. И заради това имаме Ethereum и Ethereum Classic. Идеята правя го е така, защото и тук долу където са ми ръцете, те бяха едно и също нещо. И след което се форкнаха, се казва, разделиха се на две неща. Какво ще стане с Ethereum Classic? Какво ще стане? Нищо няма да стане. Може да пъмпне леко и след това ще умре. Ethereum Classic, мое лично мнение, че бъдеще няма. Просто защото е с нищо по-добър от Ethereum, главните умове, главните програмисти, главните инженери работят върху Ethereum, не върху Ethereum Classic. И съответно, сено буквално се представи двама създатели, примерно на някаква такава компания за коли, и се скарват създателите, един се прави негова, и другия се прави негова, и един има, привлича с себе всичките инженери, а другия отива си работи сам. Какъв е шанса на този да се работи сам? Да, ще без екип нищо не става. Точно така. Добре де, това, самата технология на Ethereum, демек се е върнала към базовия модел едва ли не, а класика е продължил новата технология, която е била хакната. Няма разлика в технологии. Няма разлика в технологии. Това, което става е, пише се парче код, което създава една криптобанка. Обаче се оказа, че в парчето код има бък, в който можеш да източиш парите от банката. И след като много хора се наляха парите в банката, един хакер намери по някакъв начин, по който да излъже банката, че може да вземе всичките пари на заем срещу нула залог. И изтегли всичките пари от банката и се тръгна с парите. Съответно, няма разлика в технологията. Единственото нещо, което стана е, че защото кода е код и реално ти можеш да го промениш, това, което направиха е да изкрият хака, просто да го форкнат, да го изтрият. И в момента на изтриването проблемът е, че се нарушиха принципите на криптовалутите. Да. Че няма undo, има само next, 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 продължаваме напред. И съответно те просто нарушиха принципите на криптовалутите, но нали, оправданието, че просто хака беше толкова голям за толкова много капитал, че трябваше да се направи. След което... Демек, този човек взеха пари, така? Да, да. Това стана. Да. Но той отново, той не морално, той реално се слъжа, ги взе излъга в програмата, но човека не е направил... Не морално постъпи той, не морално те постъпиха спрямо него и така нататък, и така нататък. Long story short, заради това стана, нали, това разделен на Ethereum и Ethereum Classic, но главните му ве работят върху Ethereum. Ethereum Classic е в пъти по-малък екип, в къти по-малко програмисти, в пъти по-малка иновация, в пъти по-малка поддръжка. За мен всички хора, които смятат, че Ethereum Classic ще пъмпне след като мине на Proof of Stake, просто не разбират, че Ethereum днес няма цената, която има от $5000, защото е такова, защото има много купачки, ами има цената, която има днеска заради всичките умове, които работят върху него. Ох, иначе как си ти? Извинявай, гугълвам в момента, искам да видя цената Ethereum Classic, просто за да добиш представа. Да. Ethereum Classic днеска цената му е, чакай, че му видя, $48. Цената на Ethereum е цената на Ethereum е $5000. С други думи, значи върви 100 пъти. Да, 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 така е. Със сигурност. Въпросът е, че има, върви ли заедно ръста на цените? Тоест, била ли примерно $10? Не. Ethereum. Била е, да, качва, така че са като всеки един шиткоин. Разбираш, като всяка една криптовалута, да, която няма бъдеще, но има забудени хора, които си въобразяват, че има бъдеще. Добре, аз мисля да приключваме с това. Достатъчно информация дадохме. Дай си поговорим 5-10 минути за нормални човешки неща. И който иска, може да влезне в YouTube и да разгледа канала. Да, казвам следното нещо. Каналът ми се казва Пламен Андонов. Пишете в YouTube Пламен Андонов, веднага ще ви излезе. Има там една плейлиста, която се казва Започни тук. Както е канал, има бутон плейлист. Цъкате на плейлисти. Оттам има плейлиста Доброто крипто, има плейлиста за подкаст, има плейлиста за често задавани въпроси, има плейлиста за седмичен Q&A въпроси и отговори, и има плейлиста Започни тук. В Започни тук, защото видеята в канала в момента са примерно 3000. 3000 видеа. От тия 3000 видеа съм подбрал най-важните видеа и съм ги отделил в една плейлиста с идеята, че хората, които те първа започват, вместо трябва да гледат 3000 видеа или 270 епизода на Доброто крипто всеки по 2 часа, да гледат само тези видеа, които са най-подбраните, които минават през най-важната информация. И по този начин човек да може да навакса една година напред, като гледа 5% от съдържанието. Браво!
Ево, много си голям. Аз тук с тия 2 часа наваксах толкова, че не е истина. Трябва да има такива хора като теб, защото моето веру е, че когато всички сме добре, всички сме добре. Тоест, ако всички са богати и всички се чувстват добре и щастливи, и за мен ще има. Така че това, което правиш, е страхотно. Много ти благодаря, че при това гостуване, тъй като ти в Инстаграма не си толкова активен. А пък има хора тук, които явно имаш фенове и тук, които постоянно те следват в коментарите, пишат постоянно за теб като някакъв бокс и за тях, но има и хора, които те гледат за пръв път и ще влезнат в твой YouTube и ще вземат смляната информация, която ти събира от 4 години. Петров, кажи си въпроса за Пламен. Може да се зададете някакви въпроси, ако имате последни тук, последните няколко минути. Ще кажа кратката моя лична история, ако нямаш напротив. Да. Варненец съм, личи си по мекото ми говорене. Много хубав град. Роден съм там. Искам да имам къща на скалите. Всяко лято гледам да си ходя, обожавам си морската ни градина, плашната алея и така нататък. Та израсна съм във Варна, което някъде пък не е така. До 7 годишна възраст бях във Варна, след което трябваше да се изместим извън Варна, защото боледувах от гнойна ангина заради влажният въздух на морето. И 7 години, след което от 7 до 14 годишна възраст, го я прекарах в едно село, което означава, че детството ми е минало в Nintendo дискети, минало е в футбол на таковата, минало е на игрището на това, минало е в каране на колела, без никакви притеснения за коли, не знам с какво, защото там са главно каруци и коне, минало е в, как да кажа, баскетбол, волейбол и така нататък. И след което, средното нали, във Варна, и след което редица работа като програмист по различни фирми, като започнах да програмирам още на към колко 12 годишен съм бил, един съм учител, започнах да го таковам, бях нали, такова ужасно впечатлен от това, че мога да кажа на компютъра какво да прави и да създавам бутони, да създавам нали, как да бъде визуализирана една такава картинка и така нататък. Минавам през тези неща, защото първото нещо, което искам да кажа е, че професията, която работя днес, не съм я избрал заради пари. Защото то тогава не се и вадиха пари толкова много от програмиране. Защото аз ти говоря примерно градни 2000 и нещо години, когато нямаше аутсорсинг. Защото това, което дига парите на заплатите на програмистите в България, е аутсорсинга. Mm-hmm. Жените компании, които вместо да дават 5000 евро заплата в Германия, дават 3000 евро заплата в тако. Така, да влязах в сферата на програмирането заради любопитство, заради това, че просто бях нали, шашнат от колко е невероятно това нещо. И компютърни игри, естествено, защото човек, нали, аз колко игрички съм си изпрограмирал самия аз, нали, такива платформари, деп си една самолече, личиш надясно, стреляш, идва други самолечета и така нататък. И мислята ми беше следната. След като си развих кариерата, след като заминах в фонд, след като започна да работя там и така нататък, за първи път стигна до момента, не знам ти, знаеш ли го термин, нали, какво е да живееш, как да кажа, заплата до заплата. Кое начало, че като ти на 27-ми заплатата, чакаш 27 с нетърпение, защото си останали 20 лева в джоба, закъснели ти заплата до 5-то число, си прецакан, нали, защото остана без пари, брат. Та заплата до заплата съм живял до към 26-27 годишна възраст, не, малко по-рано ще е бил, към 24 годишна възраст, в момента съм на 32. И съответно помня какъв шок беше за мен момента, в който вече не живях заплата до заплата, защото отварям се онлайн банкирането да видя там нещо, де съм платил, и изведнъж виждам, те съм привели заплатата. А при това го чакаш с нетърпение. В случай, окей, привели съм заплата, нали няма значение. Минавам през тези неща, защото искам да изкомуникирам следното нещо. Знам какво е да живееш на мляко и кренвирш. Знам какво е да живееш на мляко и сандвич пастет, кои има пари за краставици. Знам какво е. И съответно разбирам всички хора, особено по-младите, които искат с техните 1000 лева да станат милионери или да изкарат един апартамент с криптовалути. Но реалността е, че това нещо няма да се случи. Ще се случи за двама. Другите 2000 човека ще загубят парите. Това ще се случи. И целта на канала ми не е да стана известен, да спечеля много пари. Аз печеля пари с работата си, с професията си. Аз печеля пари с инвестицията си и риска, които съм поел с тях. Това, което отделям време, тази вечер, 2 часа, по-рано, 3 часа стрим имаше. Всяка седмица правя стримове. Подкасти в момента световни нива ни идват. Най-сетне успявам да ги привлека тия хора. Това отново, всичко това нещо, което го правя, е с цел да създавам стойност за България. Защото също нещо може да го правя на английски, но го правя на български език. 50% от аудиторията ми не знае добре английски език. Го знам, защото не ми гледат английските подкасти. Българските гледат примерно от 10 000 човека. И аз съм го пробвал това, да. Така е.
И съответно, това, което се опитвам да направя, да създам стойност за бедна България, защото ние наистина сме бедна България. Ние сме най-бедната държава в Европейския съюз и това не е случайно. 500 години потропство. Да, ама точно тази бедна България и хората, за които го правиш ти, трябва да имат точно това на ум, което ти повтаряш вече четвърти път, че първо те трябва да имат една финансова култура, която идва от преди биткоина и от преди криптовалутите. И ако те нямат, биткоина може само ги разори и да им вземе последните пари. Да. И да, така е. Аз също давам адски много стоеност за недвижими имоти в моя профил. За съжаление, понякога безплатното не се цени. И аз затова, не знам, ти каза, че имаш Patreon, имаш профил. Аз веднага се абонирам за теб, още сега, след това. И то на най-високото ниво, за да може за Fox криптовалути да разбирам, защото аз съм от хората, които искам да си плащат за информация. И безплатното не се цени, за съжаление, но който е умен ще се възползва от твоя канал. И другото, което иска да кажа, всъщност забравих какво ще да кажа. Да, моля се, замисли се за това да направиш... Има много хора, които ти вярват. Аз, на мен беше нужно само един подкаст да изгледам твой и затова те и поканих, защото много те харесах, но енергия в теб. Аз обичам такива експресивни, холерични хора, които направо могат да обърнат света. Холеричните хора водят света, в принцип, към промяна. Моля се, замисли се за това менторство, по-скоро за инвеститорите, които ти вярват и искат да инвестират през теб. Лесно мога да се направи. Хората пак си знаят, че има риск. Аз това, че ти инвестираш моите пари и получаваш комисион, то е ясно, че ти не си... Две неща искам да направя. Моля. Мисля съм го две неща искам да направя. Едното кога ще го направиш? Кога? Едното нещо скоро, а другото нещо след година-две. Чакай мога. Не, защото е важно това нещо. Едното нещо, което ще направя скоро е следното. В DeFi, върху Ethereum мрежата и върху други блокчейни, в момента можеш да вземаш между 5 и 20% лихва, безрисково общо взето, можеш да вземаш 5 и 20% лихва в твоите пари, без да бъдеш зависим от цената на криптовалутите. С други думи, някой, който има 100 000 лева в банката, инфлацията ги яде, това как може да ги вземе, да ги сложи на 10% лихва и за една година от 100 000 лева вземе 10 000 лихва, която се изплаща всеки ден, всяка минутка. И съответно това, което искам да кажа, е, че много хора имат такива, които им спи капитала, а аз самия, веднъж като започна да превръщам капитала си от криптовалути в фиатни валути, това, което ще направя, е точно това нещо, ще ги сложа на лихви, процент. И това, което искам да направя, е да пусна услуга, където хората, които не са технически грамотни, които не знаят как, които не знаят с какво, да получават пасивен доход. Да могат да подпишат един договор, предават ми един капитал и застраховаме го и аз го слагам в тези протоколи и той трупа лихва. И това, което ми е в главата е примерно 10% лихва, аз задържам 2%, 8% отива за клиента, за който... 8% доходът се топ. Да. И съответно, нали, моята работа е да търся най-качествени платформи за пасивен доход, за пасивна лихва и задържам 20% от изкараното, 80% остава за клиента. Това нещо го мисля... действам на това нещо да се случи и така нататък. Другото нещо, над което не го действам, но най-вероятно то ще произлезе от първото веднъж, като са оправени там нещата, е да пусна, нали, възможността за хората по време на мечия пазар, когато е правилният момент да се инвестира в криптовалути, не само в биткоин, защото, нали, етера беше отново да напомня 100 долара, в момента е 5000, биткоинът беше 3000 долара, в момента е 60 000. Та правилният момент беше преди 2 години и ще бъде след година и половина-две. Та в този момент, който реши да може да ми даде пари и аз да разуча криптовалути и да инвестирам в определени. Съответно да има пълен доклад, нали, за хората да знаят къде са инвестирани парите и каква доходност са получили до момента. С някакви договорни отношения от рода, че веднъж като дадеш парите, нямаш право да си ги търсиш обратно поне 12 месеца, за да няма, нали, сега вкарай ги след месец и така нататък. Нали, типичен договор за заем. Дай ми ги да ги менажирам, да. То, нали, това не е заем, а просто менажиране на пари с заключване на определено такова. Но въпросът е, че това няма са пари, които аз да търгувам, а им чисто и просто купуват криптовалути с потенциал, които, нали, се заключи там капитал. Ако някой човек предпочита да даде на някой друг, нали, работата да я свърши, съм готов като отново, нали, срещу 20% от капитала. Като естествено, нали, за тия неща имам планове от рода, не само да го правя, ми се екип от хора и така нататък, и така нататък. Мисля ги тия неща, но просто не съм готов за този bull market за сега. Но за след 2 години това нещо второ ще бъде реализирано, а първото, което е за лихвите, искам го реализирам още по-скоро, защото когато хората започват да излизат и се чудят какво да ги правят тия пари, нали, да имат възможност да заделят 20%, да ги сложат да стоят, нали, в лихви. Като там, примерно, заключването ще бъде по-кратко, примерно 1 месец минимум, вместо 1 година. Добре, чакам да ми пишеш.
Добре, добре. Затварям лайфа, защото с тебе знам, че може да продължи много дълго това, но и двамата сме уморени, ти не си ял, аз съм спал. Така че благодаря ти за това нещо, голям си, кефиш ме, вече имаш нов фен, Митко. И така, пожелавам ти успех, братле, да имаш така енергия, да пръскаш за твоите бъдещи 8 деца и да имаш прекрасно там. А не знам дали имаш деца, семейство имаш ли? Че не съм... Личният ми живот е такава фирмена тайна. Фирмена тайна, да. Добре, пожелавам ти всичко хубаво и за теб, и за семейството ти, или за бъдещото семейство. И така, жив и здрав си. Благодаря ти и благодаря за поканата. Надявам се, че сме създали стойност за новите хора. Разбирам, че много от тях просто искаха да чуят коя криптовалута да купят и каква възвръщаемост да получат. За жалост, много съветът ми е просто не се доверявайте на хора в интернет, било то на такива хора, на сляпо, било то на такива хора, на които сравнително са имена или може да имате доверие, просто защото не е добре. Правете си сами проучването, образовайте се, носете си кръста за собствените инвестиции и не на последно място, нали, за таргети, просто, нали, отново казвам, моето лично мнение е, че не е приключил bull market-а, моето лично мнение е, че и биткоин, и етериум, Кардано, и Polkadot, и Вичен, и Шива Ино, и Доге, и Догилон Марс, ще направят нови върхове, но много е важно, че дори да имаш един капитал затворен в някаква криптовалута и тя да има вдигната цена, докато не си продал, не си реализирал печалбите и както се е вдигнала цената, така може и бързо да падне и да си загубиш всичко, което потенциално е можел да заключиш. Благодаря за поканата и аз много се радвам на хора, които отделят от личното си време, отделят от силата си, енергията си, емоциите си, за да могат да помогнат на другите, за да могат те да се образоват. Наистина, ей, това сещам се наскоро в една група, бях видял един човек, каза, имам 1000 лева, в кое да ги инвестирам. И правилният отговор беше в себе си. Не търси акции, не знаеш какво. Що имаш 1000 лева и това ти е капитала, инвестирай първо в себе си, вдигни си стандарта, вдигни си образованието, вдигни си професията, стани по-добър специалист, стани по-конкурентен. Оттам нататък вече, като се чувстваш комфортно и като казваш, имам стандарта, който аз желая, че и ми остава, тогава е момента за инвестиции, а не когато си още едва вързани двата края и живеем заплата до заплата. Emergency fund, 6 месеца напред е заплата, 6 месеца напред е разходи подготвени, изплатени всички кредитни карти, бързи заеми или каквото да било, и след което вече мислим за инвестиции. Хубава вечер, братленце. И на тебе. Чао, лека.